Moje bitte ist aber auch nicht zwischen der Bordschutz und Nassau. Meiner Kreis. In der Stadt ohne Kreis hast du nicht Moren, die etwa stoja na kraката си и няма да има такъв ефект. Затова от днеска, които искат да се молят за тях, ще трябва да идват 2 часа. А не в 6. Защото те идват 6 да се помолят за тях и да се отидат. И явно не ги интересува словото ли. А пък сега, като се молят от 2 часа, ако не може някой да стои, може да се отиде. Вратата е горена, може да влиза до да си отивате, когато поиска. Така се сядете напред, за които ще се молиш. Имам видение. Един самолет стартира на двигатели на писка. Така, стартира самолета на летището. Това е молитвата, сега ще той гне. Да си изправи. Това е трека за това. Слава да бъде живито ти, Всемогъщи Боже, събрали се в близко и достоинството на Твоя един роден си, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Погледни сега милостиво над нас през жертвата на Божия си, през кръста на Исус и помилвай ли, Господи, всички сме дошли при Тебе. И дете виждаме, но вярваме, че ти си между нас със Твоя Дух, защото си ни обещал и Твоето обещание е вярно. Където и двама или трима са събрани в Моето име, аз ще бъда там посред тях. Господи, ти си посред нас със Твоя Дух и затова те молим сега да ни ръководиш, да ни помагаш, да ни пазиш. Молим те, Господи, ти да ръководиш това събрание, молим те, Душе Святи, за Твоите откровения, видения, за Твоята небесна телевизия. Амин. Молим те за тълкование, дух на тълкование. Ако е волята ти, Господи, Душе Святи, за всички останали дари, които са на Святия Дух, да ги има между нас, чрез Твоето ръководство, да бъдат изобличавани греха, неправдата, беззаконията, лъжехристия, ако има магиосници и други, които пречат на това събрание, пречат на събранието и желаят да бъде съсипано и разрушено, да бъдат разкрити, изобличени. Молим те за нашите сънародници, особено те молим за немощните, за слабите, за бедните, за болните, за ония, които са с най-малки пенсии, най-малки заплати и средства, ти да провидиш, да промислиш за напред, Господи, да им дадеш здраве и сили, за да не си дават малките пенсии, малките пари за лекарства, а да имат здраве и сили. Господи, помилвай един, слава Тебе, благослови управниците ни и народа ни, води Той народ към Спасителя, покаяни, пази ни от лъжехристи, антихристи, които идват от изток, от запад и заребяват младежите, особено в България. Разкривай ги, изобличавай ги, Господи, и истината за живия Бог да се разкрива пред нашия народ, за да се покая народа и да дойдат освежителни времена за България. Молим те, опази страната от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия. Градушки, Господи, опази страната ни. Поклон на святото ти име. Амин. За пенсионерите видим една стара кола от началото на 20-ти века. Става помаличко, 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 помаличко. Така, почваме от страни, да, така, така, се молете от сърце, да видим резултат, да не се разчита на човека, на мене ли, на Панчо или на някой друг,
Зачитаме на Святия Дух. Ние говорим, любите Святия Дух, ваши ги царели. Господи, ние имаме пред Тебе с сестра Гинка и следите проблеми. Си знаеш на колко страдали, мъки и дали е преминала. Тя е човек, ние се грешавала. И ние се молим от малко детенце, каквото ти е съгрешила, ти стражи и с думи, с мисли, с дела, поведение, всичко това поръси своята кръв, почисти от всеки грах, от всяка неправда. И си казвам, че повярвайте ще полагат ръце на болни, болните ще бъдат здрави, аз съм от повярвайте и полагам моята ръка върху Гинка, за да се изпълни това Твое Слово и те моля, да бъдат изцелени краката, да бъде освободена от тая немощ. Господи, да изцели съвършено, да изцели сърцето й, верите за рука, да диша спокойно, да ходи и да бъде освободена от всяка демонична атака. Болести са кое в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядва да напуснете духа на сестра Гинка, да напуснете душата й, да напуснете духа й, да напуснете дома й, да напуснете внука й и целия й дом си род. Молим те, Господи, прибавяй родините и спасявай ги, слава да бъде Христоси. Благодаря ви, Отца и Сина и Светия Дух. Чрез радите на Господ Исус Христос, сестра, Гинке, брати, здрава, това Божие Слово, да дойде върху те. Господи, ние желаем да изпълним още едно Слово, което е изговорено чрез устата на Светия Апостол Яков. Болните да бъдат помазани с масло и молитвата, която се вяра, ще предигне страдалеца и ако е грехове, хора ще му се простят. Ето помазвам с масло сестра Гинка в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете и за изцеление на тялото и за вечен живот. Това Слово Божие да дойде върху нея и да изпълни това, за което то е предназначено. Болната сестра Гинка да бъде здрава в правите на Исус. Амин! Значи един пожарникар в пълна екипировка хваща една алуминия в стълба. Те нали ползват стълби да изкачваме, това ви... Пожарникар? Да, със стълба в ръце. Трябва да ходиш по стълби, без да знам аз те го питам, ходиш ли по стълби? Защото ръката може да иде от сърцето, да не ходиш да ходиш. Сърцето като е здраво и ръката почва да се движи по-здраво. Започни и тази, във вашия Бог, на едно разстояние от... И аз казах ми ръката, брат Иван, от Надежда, беше болен от сърце, не може да ходи. И започва така, да не колко е това устроение. Първо на половин етаж, два пъти деска, отгоре на лъде, суден и вече. Следващия ден, ти сте един етаж, после същия, той сам се чувства, че може да изкачи и втори, третия етаж. И накрая пошага да си излиза в болния, да си излиза в вика и лекарите си отпростава. Но в същото време си боли. Господи, цели, укрепи силите ми здраве. Защото ако ти залежиме и краката, и сърцето, и кръвоносните съдове, и си залежаваме някакво. Добре, имаш ли? Да. Значи, стол, трябва да ходиш като пожарника, нагоре по стол. Бяхме изследвани и слава Богу, сърцето ми е здраво, но ми казаха, че този проблем е много здрав. Какви проблеми може да бъде? Сега, искам да се кажа нещо, че и брат Христо да чуе. Вчера идва една сестра, Райна и Петко, може би не знае това момента. Да, да. И тя е изпъсала със сърцето и отива на кардиолог и той е пита, давай някакви лекарства. А нещо друго пиеш, и тя казва, жълт кантарион, и той казва, ау, най-големия враг на сърцето. Най-големия враг на сърцето е жълтия кантарион. А народа бере жълт кантарион, гълта жълт кантарион. Може за гърло малко. Той е
такъв, как се казва, някой има ли... Убива микробите. Убива микробите. Нали, паразити. Антисептично. Антисептично. Много е опасно за сърце. Нали, аз съм чувал, може, от течет професор, казва, първата световна война, не е имало лекарства, варат в казармата Зонтентерион и топат два ръцалите и битовете и така превързват рани. И войници се отворяват. Обаче за пилето имаме. Може, но много малича. Разправи, ако пие Зонтентерион... То въобще не е забиене, то е психотропно, жълтия кантарион. Има психотропно действие. Психотропно, какво значи психотропно? Има покоящо и въобще не е за това. Успокоително. Какво е психотропно? Психотропно е психиката. Да, които си използват. Използва се при производство на виагра. При производство на виагра. Това е основата на виаграта. Жълтия. А при Ревано? А при Ревано? Ревано е химически елемент. Когато се кисне в зехтин, там има не знам колко дни, тогава вече при болки в ясни. Не, бе, Ревано е химическо съединение. По-малко Ревано в чай. Не. Аз си видите шипка и как къде е в съвет. Все на друг пих, че повигахме да не забравя идеята за него. Вие ли ставите на поле, братчета ти не знае, да се връчва. Само телефонно виждам, защото обаче той подскача. Зали телефон и подскача с подскача. Че някой взема и чупи телефона. И тя много говори, и аз много говоря, разберете, облъчват. Облъчват и телефоните, разберете. По-малко, телефона по 5 минути, не по 20. 12 минути на ден. На ден. 12 минути на ден. Може ли пъта на толкова? Ма повече през дана да не говори. Поне 40 минути трябва да има между това разговор. Телефона ви трябва да е на поне 3 метра от вас, когато не стоите. Сестра Тома е от Добрич. Има един са проблеми. Изпраща ли много здраво от Петя, а и много майките Петя. Сега ще се молим за нея, просто да е изцели. И даде на то, какво Господ иска Святия Дух, нали, каде, долу, каде го, иска да спеша да дише. Господи, отново те молим за сестра Дон. Каквото ти е съгрешило от малко момиченце до днес, прости греховете, почисти от всякъде правда, и освободи от всяко проклятие, което може да има и да идва от 4 поколения назад на Илия Рога. Моля те, Господи, и за това дойде, за да ни откупиш от греховете, да ни откупиш от родовете ни и да ни усиновиш в родословието на Господ Исус Христос. Затова не може, ако има наследствена обремененост, върху нея отсечия. Ако има срещу нея творени клетки, заклинания, проклятия, магиотничества, изгори ли и ги унищожи, защото е писано за теб, че Син Божий ще разруши делата на дявола. Син Божий разруши делата на дявола в живота на сестра Дона.
разрушителната на тялото. Моля се да благословиш нея и дъщеря и сили и родините и пуци, ако има благословени, всички да бъдат благословени и да се прибавят към спасяващите се. Да бъдат прибавени към спасяващите. Слава да го дадем и да ви изпълния със силата си. Изпълнените работа, изцелявай и цели всичките болести. И цели си родите, и цели сърцето, и цели бъбрици, и цели целият дроб, и цели главата. Господи, слава да бъде лицето, и цели паметай. Алилуя, слава Тебе, благодарим Ти, благодарим Ти, благодарим Ти за Сърната. Амин. Първо виждам една карта за игра със сърце. Понеже даже не ги познавам фигури. Вика или купа карта? Да, да. И освен това виждам една крава шалена, кафяло бяло. Да не си отказал някаква крава, извинявай. Защото свети Ефрем Сирин. Да. Да не знаеш кой. Ухванали, през това преди овчаря, дошли разбойници, вземали овците и те го хванали. Не го скарали за твора. И това каза, ма Господи ти знаеш, че не съм отстрелял на овците. Но Бог му говори. Ти не си отстрелял на овците, ма когато беше една пълнича и такава. Точно. Сега си за крава. Точно така. Да. Забрави. За кражбите. Да, кажи си честно. Да, крала съм. Работила съм в Добружански текстил. Текстилна фабрика. Не съм взимала, но партията, партийка ме научи да крада. А, признавам. Да. Дяло. Да. Църквата има власт да прощава грехове, когато човека си изповяда греховете. Сестра Доне, съединяваме се с Божието тяло, Христово и в името на Третиния Бог, ние, които чухме Твоя изповед. Ти прощаваме тук на земята и в небето да ти бъде простено и Господи да прости. Амин! Амин! Слава Богу! Благодаря ти, Боже! Ако знаете колко волна додър, все ми е недрог на дуб да каже, не съм ни пила и не съм яла даже. Но благодаря на Бога, че ми даде сила, той ми поддържа живота. Аз съм сърдечна операция, тук съм направила. Столкова много боли се съм, не знаете, бедният дроб, главоболие, казва стеснение, кръвоносни съдови, няма морозяване, ходя като пияна. Краката ми го правя на луда вечер, цяло всички кости ми болят. Изповядвам всичко пред Бога, защото това са моите грехове, които аз ги понасям и му благодаря, че Той ме насочи по правия път. Амин. Аз съм била като вас в такава църква, но погребах, мъжа си погребах, майка си по християнски и разбрах, че аз не мога да върша едновременно двете неща и се върнах в православната църква. Но аз при вас, да знаете, че ако разбират, съм била тук, даже ще му осъдят. Казвам ви откровенно. Защото там не иска да са събирани свещени с други. Ако свещеника научи, че е ходила в евангелска църква, не ти дава причастие. Ако пастира научи, че е ходила в православна църква, по същия начин. Какво значи това? Исус да не е само православен, е и само евангелист. Да. Какво е това? Ходи ли в евангелска църква? Ало! А те ходи ли брат? Ао, как си могла да отидеш православата? Аз изповядам, че обичам всички. Няма значение какво е вероизповедание, дали е циганен, дали е българен, дали е соколиво, как ми е цикак. Аз обичам всички душа и сърце. Добре. Бога да те благослови, да си жива и здрава. Амин. Сега, как те трябва? Има още нещо. Окрив се събира в един лук, събира се по лук вода. И тече от лука вода. Дъждога. Еми, Господ тя... Измия. Ръци с Святия Дух те. Божията вода. Благодаря. Божията вода. Благодаря. Имаш Евангелие. Имаш Библия. Преди всичко Новия Завет.
чети, гълтай и мисли това, което го четеш. И като окопаш градината, пак мисли там, какво си прочел. И тогава Господ ще живее в тебе чрез Божието Слово и ти ще живееш в него. И няма да имаш проблем. Това ми е мечтата. Това ти е мечтата. Еми тя е толкова вечно изпълнива. Да. Четете Божието Слово, мислите върху това, което четете и Господ да пришува. Благодаря. Още едно мнение. Комбайн на жене нива. Да. Комбайн да, жене да, и да. Нива. Взете ми комбайн на работи. Взете ми комбайн. Да. Да. Да мога да ви... Верно ли са тия видели? Да. Верно ли е това? Верно. Благодаря ти Боже. Слава. Истина ти верен си. Слава. Благодаря. Брат Сашо, казвай проблем. Сега има един въпрос. Тая сестра вечера трябва да си завиде за доби. След като свърши службата, нека излезе. Има ли някоя сестра, която след като свърши ви, да я придружи до гарата, да позиди с нея на гарата, да си поговорят за вярата за Бога и след това да я остави там до някое време. Има ли? Добре. До свърши службата, се обади. Казвам, друга е. Ами, не знае за близките, как да общувам с тях. Светлината, тълнината. Брат Димитре, да не те чувстваш. Искаш ли ти да ми помазваш? А не, защо? А не, това е патент. Това не е патент, да. Не, да не се, да се боляваш от какви нас. Ти си си моли пак, нали? Ти се молиш. На разрешение на домашните проблеми, по-бези тези, които смущават мира и спокойствието, оправдата така, то не чума времето, но колегато би да саботират работа. Ама, и по-отключение към тези. По-отключение, да. И задържава живота, подлъжда тървата. Смиряваш се пред майка ти, неправилно разсъждава, обаче трябва да се покоряваш. Разберете, когато се покорявате на родителите и неправилни отношения да имат към вас, покорявате ли се, Бог ще ви благославя. Вие сте прави, родителите не са прави, и че покорявате, няма да ви благослови. Въпреки че се прави, разберете го, той пази авторитета на Словото. Трябва да се покоряваш на баща си и майка си, ако искаш да ти е добре, и да живееш дълго на земята. Не годуваш ли, че домакът и баща ти не става. Не става, колко и духовен да си. Не се ли покоряваш на баща ти и майка ти, не става. Затова да се молиме за брат Александър. Господи, идваме с брат Сашо при тебе и те молим и ти да го укрепиш в вярата, да го утвърдиш, да го дадеш голяма любов към неговата майка, да се покорява на майка си. Моля ти да промениш поведението на брат му и снаха му и целия му дом да живеят в мир. Господи, не допускай поради материални алчности да се разделят и да се мразят и да негодуват един срещу друг братя. Ти знаеш нуждата на брат Сашо, разреши проблема. Също те молим, той иска да се намери другарка в живота и ние те молим да го срещнеш с най-добрата, подходяща за него жена. Молим ти, Господи, ти си най-добрият сватовник. Слава да бъде Римито. Срещни го с тази жена, да създадат едно здраво християнско семейство и ние да им се радват. Благослови го, Господи, помилвай го, дай му съвършено здраве и съвършен мир. Помазвам те в името на Отца, Сина и Святия Дух за разрешаване на всички семейни проблеми и за благословение със съпруга. Амин. Значи две видения. Първо една чисто нова кола, тъмна обаче. И марката му, ти кажа BMW. И второто, едно бурно море и едно малко корабче се движи, ама колкото и да са големи вълните, корабчето устоява.
Това дворче предполагаме църквата в Горна Оряховица, където се събирате, може да имате и трябва да сте в църква. Защото бури, те имат живота, но като си в църквата, бурите ще минат и да ви. Да не помислиш, да. По-скоро чувам, отколкото виждам. Плевели, плевене. Плевели, плевене. Плевели, плевене. Кога го кажа ви това? Плевели, плевене. Косата ми. А знам как е, обаче. Не е с косата, да. Не е с косата. Плевенето е скубано. А, скубано. Има, може да означава, че ти общуваш с такива хора. Примерно, не говорих и сега се молим за Ники, на Ники му е неудобно от приятелите му, защото те пушат и той трябва да запали цигара. И една сестра идва през седмицата, тя ще дойде пари да се моли. Чувства се много зле. Вика, не искам да пуша, но когато се съберат колежките и колегите, и те пушат, и ме, нали, предложат ми цигара, и аз не мога да откажа. А защо не може да откажа? Ами защото той ме, директорът ме ни кани, или някой там не е възлюбен, или има някакви аспирации към него, той я храни, тя не мога да откаже. Около тебе има хора, които трябва да бъдеш твърд, защото Исус казва, с твърдостта си ще придобиете душите. С твърдостта си не се огъвайте, не пуша. Сега се молим за Николай, аз го разбира. Той иска да кара колата, защото като кара колата, ще му кажат, дай да пие по една ракия. Не пия с колата си. Затова му дай ключовите и нека как. Така че огледай се около себе си и виж с какви хора дружиш, да те пази Бог. Брат Димитре, учите, минаха ли? Не, съм четвърно. Учите ли го? Друго няма. Учите. Абе, сестра Райна каза, че има още нещо. Много здраве ми от сестра Райна, има пет почали и бяха пред мен. Еми, изкаха телефона, но аз помолих да правя. Изкаха ми телефона. А, на този Сашо. Не. На сестра Пенка си ме. Може би. Ама... А моя телефон? Аз викам, не мога да го дам с телефона. А, добре. Те дошли там по съседите, звънат по телефоните, къде е това Петър Роя, там бех кога сте, там бех ми удобно. Добре. Господи, идваме с Тебе, с брат Димитър. Има проблеми с очите и с зрението. Страшно и чудно си сътворил човешкото зрение. Ние те молим, Господи, да го докоснеш. С Твоята прободена ръка и изтече сила за изцеление. Каквото брат Димитър ти е съгрешил от малко момченце до днес, молиме те, да покриеш греховете му с твоята кръв, да му простиш и да го очистиш, защото ти за това дойде на тази земя, за това страда, за това те унижаваха, за да можеш съвършено да прощаваш и да изцеляваш. Ако има наследство на обремененост от родители, прародители до трета, четвърта рода, молим те да я покриеш твоята кръв и да я отсечеш и да я замериш с благословение. Да го отсечеш от рода на баща му и майка му и да го усиновиш към рода на Христос. Алилуя! Господи, благослови! Окосни очите му и цели ти очи да гледат и да четат Божието Слово. Господи, благослови! Слава да бъде на нас! Амин! Значи един автомобил работят читачките напред от стъкло. На чистачки това са очите. Нещо действа, Святия Дух на очите. Това притчата за изгубената овца, притча ли? Притча, да. Това чува, това каза. Така, притчата за изгубената овца е, Бог остава 99 и тръгва да търси изгубената овца. И сега, когато я намери, идва и каза на приятелите си, намери загубената си овца, радвайте се с мене. Какво правим ние? Некои християни отиде в света и ние почваме да го плюваме, да го осъждаме, а Господ ни остава в нас и отива да я намери
И като дойде и влезе тук на вратата, е, къде ходиш бе? Почваме да го укоряваме и той айде пак из вратата. А не се радва. А не се радва. Ти си помисли дали има такива загубени овци, които си ги осъждал и си казал, а, отиде се ти и той, отиде и той. Но... Няма. Но... Сигурно съм съгрешавал, да, да. Ами сигурно, и аз съм го правил. Сигурно съм го правил. Укоряваме хората без да сме на техно място. Колко е лесно да укоряваш един човек, ама да си на него място, ще видиш дали е така. Добре, друго нещо. Какво каза ти в колани, а чистачки? Чистачки. Действа святия. Действа святия. Бях на морето сега. Така. И тук имам една вена, която да спрямам. И много беше никакъв много. А за първи път получавам непоносимост към слънцето и така вече го кръвам. Зато слънцето жарихи. Да, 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 това го знам. Много хора, не ти го знаеш, ти си медицин, полица и там. Да, това кръка. Ама е виж какво става. Погледни, разлик. Но една такава непоносимост, която за първи. Що така на колело отгоре да те? Пише Библията, слънцето ще жари човеците и те ще стигнат до там, че почват да хулат живия Бог. Защото ще ги жари. И затова бягайте от слънцето. Тирайте на църква. Сега в тия толкова силни дни, такива горешници, то е било такова горешници, ама може би са бил младко съм ги издържал. Сега и на мен ми е много тук. Целият ден е така. От брит, вода, вода, вода. От това пък се очистват организъм от отрови. Така че не се притеснява. Господи, молим ти за сестра Таня, да се докоснеш до крака й. Тая разширена вена я тормози и ние те молим да изцелиш вените на краката й. Аз съм свидетел на една сестра, помням си я, беше руса жена, с вени на краката като въжета. И когато ние се молихме, тя дойде с два дена и вика, ето, вените се свиха. Това, което направи на оная жена, направи го и на сестрата. Вената на крака и да се свие, да не я боли повече. Също те моля от това облъчване от слънцето да я освободиш и очистиш и цели кожата й, цели духа й, цели душата й, цели тялото й. Помилвай я и цели и дай съвършено здраве. Господи, ти за нейната внука и нейното желание да види двамата си сина тук между нас. Ние се молиме да ги докоснеш, да ги благословиш, да ги опазиш, да ги ръководиш, да им се откриеш директно. Господи, чуй молитвата на тази майка и вярваме, че нейната молитва е по Твоята воля да види, че в чадата си при Теб и сред Теб помазвам Те в името на Отца, Сина и Светия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото Ти. Божия Дух да почива върху Теб и да действа в духовете и душите на децата ти. Амин. Значи виждам един крак обут в бялото чорапи тук с червено-бели обувки. Може би има такива чорапи пред тия. Ами може да обуеш и така чорапи за кръв. Никой. На първо място, на мен, за мен, изцеление на костите и кожата. И вяра в Бога и любов към Бога и ближния. Първо духовно искам. Духовно. Иска повече вяра и любов към Бога и ближния. Повече любов към Бога. Да, искам изцеление Господа да върне загубената овца. Николай, да върне църквата. Дай Бог. Господи, молим Ти за сестра Цецка. Моля Ти Твоите думи, които казваше, повярвали, че те полагат ръце на болни, те ще бъдат здрави, да дойдат върху сестра Цецка и изпълнят това, което Ти си заповядал. Тя да бъде здрава. Аз съм от повярвалите, полагам ръце върху нея, да бъде изцелена, да бъде изцелено тялото й.
Но най-вече тук е. Ето тя посла нещо много важно. Да й помогнеш, Господи. Защото ако ти не ни дадеш любов, как може ние да обичаме? Затова те молиме да изпълни с любов към ближния, към съседите, към хората около него. И тая любов към ближния естествено е, че ще възпламени любов към живия Бог. И те молиме да й дадеш да обича Бога с цялата си душа, с всичките си сили и с всичкия си ум. Ти казва, че това е заповед. И ти искаш, Господи, да изпълняваме Твоята заповед, но молим те да й помогнеш да изпълнява Твоята заповед с радост. Изпълни я с любов към ближния, изпълни я с любов към живия Бог. Сега те молим за нейния син Николай. Господи, ето тя казва, че той е загубената овца. И затова те молим да отидеш където е той, да му говориш директно, да му говориш на сън в нощно видение, той в момента може би спи. И ние те молим и сега да му говориш, Души Святи, и да му покажеш, че пътя, който трябва да върви, е много тесен. И че вратичката, през която трябва да влезе в небето, е много тесна. И да не се отклонява в широки пътища, защото там е погибел. Господи, върни го при себе си. Пригърни го, Господи, и благослови Николай. Амин. Непрестанно се молете за всичко, благодарете и Бог, който ви затаи, ще ви въздаде на Йоан. Така, непрестанно благодариш на Бога, непрестанно се молиш, непрестанно четеш Библията и Он ще се изпълваш с любов към Бога. И освен това е едно шарено костяло бяло куче като овчарско. Аз виждам пророк. Някой пророк да види по-тлявачки. Една предница на лед плава, ни глъжи пружини, две глъжи пружини са предници. Ох, пружини. Не само предниците, но с глъжи пружини. Нещо трябва да ми адресира, нещо, поемаш. Да поемаш атаката. Удари атаката. Да не се навиваш сега. Той ти казва, и ти запала една цигара, и ти веднага се издръгаваш. Лекче. Сиде, цигарата ще отрови. Цигарата трови. После ще търсиш лекарства. Сърцето ще ти съсипе. Сега. Защото някои хора казват, не мога сега, ти е болно сърце, и хвърли цигарите, що ме не помня. Ама не мога, хвърли ги. Някой ми се обади по телефона вчера. Ама не мога, имаш ли у дома цигар? Имам. И свърли ги. Ама не мога, как да не можеш? Искаш ли да живееш? Искаш. И свърли цигарите, за да живееш. Не може да ти следат цигарите там на лавицата и ти се разхождаш и от погледаш към теб и кога е запалена сега. Като ги нема, лека по лека Господ ще те освободи. Той казва, това си е моя работа, не ме занимава и имам свободна воля. На все това ми говори. Ама така е. Ама така е, защото е важен. Ама така, ама ти не можеш да се спасиш, ти това аз мога. Аз не мога. Ние се молим, остави го. Блудния си, какво направиш? Няма да си дам имота! Няма да ходиш по света! Какво е да даде му имота, ти да пояде ги тук. Пияде ги. И после, после. Първа. А бащата сигурно се е молил. Вика, така си мисля, нали? Дано се върне това мой син. Дано се върне. И той се върна. И това ще се върне. Не може толкова молитви за Николай така на небето, така. Нали, освен ако има още повече от нас, някои да го кълнат, нали, да отиде света. Но не Бога. Помазвам те за съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти. И за връщане на Николай в кошарата. Амин. Амин. Защото коленете ми, тялото, всички краката ми,
Ще. Аз му казах, заклевам те в името на живия Бог, казва Сатанаил. Всеки път казва Сатанаил. Добре, Сатанаил, гони. Не ме интересува. Не ме интересува, че си това. Бог и велико. Това е. Господи, молим те за сестра Розалия. В нейния дом е фронт. Там Сатана се опитва да постави престола си и да измъчва цялото това семейство. Ние те молим да укрепи силите, вярата, духа, душата и да изсилиш тялото на сестра Розалия. Господи, ние те молим да се докоснеш до краката ни, защото тя усеща, че Сатана я удря в краката. Молим те, Господи, да бронираш краката и да сложиш железен шлем пред краката. Щит на вярата пред тръгаш. Тя воле, Сатана, да се махаш от този дом в името на Отца си и Светия Дух, да напуснеш тялото на страна Розалия, да напуснеш краката й, освободи краката й, излез и ти там, където Господ ти определил място, не се връщай. Господи, ако нещо е настъпило нечисто, ели магиосните зли човеки са падлили пред краката и пред апартамента и ние те молим да очистиш краката и да ги осветиш, да я докоснеш със твоята мощна сила и да изгориш всяко сатанинско присъствие. Молим те за твоята мощна сила върху нейната дъщеря Христина. Молим те, Душе Святи, да дойде с голяма сила и да свържеш този Сатана, който тероризира целият дом. В името на нашия Небесен Отец, Сатана, в името на нашия Господ Иисус Христос, ти заповядваме да напуснеш тялото на Христина, да напуснеш дома на Розалия и да отидеш там, където Бог те определи от място. Да напуснеш сърцето й, да напуснеш духа й, да напуснеш душата й. Нямаш власт повече над нея. Нейните грехове са простени, защото тя е откупена чрез Господ Исус Христос. Ние те молим и Господи Христина и Розалия да ги отсечеш от техния корен и да ги присадиш и двете към плодницата Исус Христос. И там да дават добър плод. Слава Богу на Него. Господи, благослови и спаси и цели това семейство. В името на Отца и Сина и Святия Дух те повазвам за благословение, за съвършено развързване и освобождаване на духа, душата и тялото ти и на дома ти. В името на Исус. Амин. Една стара глина на дело. Не виждам да има нещо вътре в нея. И една балетна двойка. Жена с бяла краса, полде и да има с черни дрехи. Не става балетна двойка. Ти играл ли си балетна? Не. А тя нещо да учила? Тя бяха записала на танци. На танци? Там. А може с това нещо да се разговаря от тези танци? А какви танци такива? Латиноамерикански някакви. Латиноамерикански. Това е съвсем малко ваше. Това е възможно. В началото имаше някаква саксия, не много голяма. Цветето, няма го цветето, ама зеленина, цветето нещо трудно не се вижда. И след това, като почна да гониш, след едно съм под водата и гледам нещо сфера плува и мисля ли това миналия корей, обаче ми се казваше Мандура, обаче както той ми иде преди време, Наташа Мандура отгоре на един кръст и подфърля морето нагоре надолу с кръста ще Мандура. Ами Кристина е в Саксия. Това е истината, нали? Да, от мъничка си в Саксия, как да я бъдеш?
А, за тебе? Да. Да, Петре. Знаеш, че ми се говори някой път. И ми говори за някаква дата, той дойде обаче сега да се помолим тази дата, ако Господ е каже, да каже това е дата, ако не, да се махне всички тия лъжи и работи. Чакаме една дата. За какво е тази дата допълнително? Добре. Господи, ти знаеш каква дата чака брат Христос. От тебе чака отговор. Ние те молиме, Господи, понеже той чака отговор от тебе да не го изпревари рукави и да му даде някаква друга дата. Затова те молиме от всякакъв лъжлив дух да го опазиш. От всяка лъжа на рукавия да го опазиш. И да бъде твоята воля в неговия живот. Моля те да го пазиш от лъжен пророчески дух. Молим и ти, Душе Святи, ти да му говориш. Ти да му даваш видение, откровение и съдище. Не допускай лъжливи откровения. Ако се появят, дай му мъдрост и да изобличи и да разбере, че това не е от теб. Нека твоето слово и твоята мъдрост да бъдат в него. Да различава Божия глас от гласовете на чужденците. Дай му такава дарба. Да различава Божия глас от гласа на чужденците. Слава да бъде ревито ти. Амин. Първо, една мъжка глава е шлем лъскав като на пожарникар. Второ, виждам една американска полицейска кола. Помазвам ти в името на Отца, Сина и Светия Дух, за благословение, за изцеление, за вечен живот. Така. Ще те опази Господ, шлема на спасението е върху тебе и полицията ще ви хване тия хитри гласове. И те маха. Господната полиция, нали, не тия от мен. Господи, ти знаеш кой е раб. И Йордан е в покаяно състояние и ние не знаем защо е така. Но знаем, че ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Докости се до него. Развържи го. Освободи го от наследствена обремененост. Прости греховете му, които той ти е извършил от малко момче до днес. Моля те, проси го с твоята кръв и прости му всеки грах, неправда и беззаконие. Болести, духове, които сте оплували, краката, тялото, гръбнака и езика на брат Йордан. В името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядвам, напуснете духа му, напуснете душата му, напуснете тялото му, освободете краката му. Идете там, където Бог е определил място. Господи, ти си казал, ако бъдат помазани с масло болните, в името на Отца, Сина и Светия Дух те помазвам, брат Йордане, болният ще се предигне, ако грехове и спорове ще му се простят. И ние те молиме, този наш брат е болен, да го предигнеш и да му простиш греховете. Амин. Първо едно родово прасе. После едно малко прасе, да. После едно малко кафяло бяло кученце, което радостно маха опашка. Накрая един парашутист се призвенява. Парашутист се призвенява. Парашутист е малко, предлога и криво. Ангелко и двете неща са духове, които ги годиме. Единият дух на личинството, нали парасетата това е също. А кучето е приятел. И проблема му идва от негов приятел. Негов приятел. Има ли приятел около него? Не знаеш. Моля? Да не е да се помогаме.
Еми, вече свършихме. 3 часа. Седни, после се молим. Сестра Дона, кажи песента, която предлагаш. Аз не знам, що песен. Нямам представа сега да бъдам да гледам. А, не знаеш. Аз тръкво, че ще предложиш песен. Не, не знам. Просто ги... Сядайте, сядайте. Осъм три. Добре. Бил ли си ти омит кръвта? Чудесно. Панталони, едни дрехи, но целите в парцали. Какво е това? Знаете ли какво е? Човешката правда.
Предлагат ми човешки проповеди и човешка правда. Свалей, вика, тия дрехи обличай тия. Викам, как ще го влия, тия буклуци, как ще ги обличам? Как ще ги облича тия дрехи, бе? Не знам. Добре, коя марка? 78. Кой? 78. 78. Повече работа. Така, искам да ви кажа, че напоследък се появиха проповедници, учители, които
закласват Божия народ и заблуждават Божия народ. За съжаление, моята мила сестричка се е заквасила от тая лъжа, че Антихрист ще бъде турчин. Вярвате ли го ви? Не. Арабин? Не. И те цитират 38 и 39 глава от Езекиил. Затова ние ще ги прочетеме и двете. 38 и 39. И цитират, ето това са турците, това са арабите, да видим дали са турците, дали са арабите. Извинявайте, че се връщам малко в Стария Завет, но понекога се налага. Защото мнозина са се смутили от тия проповеди. И то от хора, които са с голем авторитет. Нека да и се ги кажем, Пламен Петров. Слушат го и той е казал, че ще бъде турчин. Да видим дали ще е турчин. Да видим какво казва Господ. И сестра ми, да, вика, ма те говорят аргументирано, вика. Е как аргументирано? Еми цитират, вика, пророк Езекиил. И затова ние пророк Езекиил ще го прочетеме да видим какво пише тук. 38 глава. И биде към мене Слово Господне, сине човешки, обърни лицето си към Гога в земята Магог, към княза на Рош, Мешех и Тувал. Изречи против него пророчество и кажи, тъй говори Господ Бог, ето аз съм против тебе, Гоге, княже на Рош, Мешех и Тувал. Ще те върна и ще туря халка на твоите челюсти. Ще изведа тебе и цялата твоя войска, коне и ездачи, всички добре въоръжени, голямо палчище и брони и щитове, всички въоръжени с мечове, перси, етиопци и ливанци, с тях всички щитове и шлемо. Гомера и всичките му полкове, дома на Тагорма, от северните предели и всичките му полкове, много народ с тебе. Готви си, такми се ти и всичките твои пълчища, събрани при тебе и бъди ми вожд, и бъди им вожд. След много дни ти ще потрябваш. Последните дни ще дойдеш в земята, избавена от меч, избрана измежду многото народи на Израилевите планини, които бяха дълго време запустели, но сега жителите ще бъдат възвърнати из международните и те всички ще живеят безопасно. И ще се подигнат като буря. И ще се подигнеш като буря. Ще тръгнеш като черен облак, за да покриеш земята, ти и всичките твои пълчища. И много народи с тебе. Тъй казва Господ Бог, в оня ден ще ти дойдат на сърце мисли и ти ще замислиш зло предприятие и ще кажеш, аз ще се подигна против неограданата земя, ще ида против спокойните живеещи безгрижно, те всички живеят без стени и няма от тях ни заворки, ни врата, за да грабиш и да набереш плячка, да туриш ръка върху изново заселените развалини и върху народа, събран измежду народите, който се занимава с стопанство и с търговия, който живее на пъпа на земята. Сава и Детан и тирските търговци и всички техни млади лъвове ще ти кажат, ти дойде да извършиш грабеж, събра твоето пълчище, за да набереш плячка, да вземеш ребро и злато, да отнемеш добитък и имот, да заграбиш голяма плячка ли? Затова изрече пророчество, сине човешки, и кажи на Гога. Тъй казва Господ Бог, не е ли тъй? В оня ден, когато моят народ Израил заживее безопасно, ти ще познаеш това и ще тръгнеш от своето място, от северните предели. Ти и много народи с тебе. Всички на коне, голямо сборище и многобройна войска. И ще се дигнеш против моя народ, против Израиля, като черен облак, за да покриеш земята. Това ще бъде в последните дни и аз ще те доведа в моята земя.
Та народите да ме познаят, когато аз явя на тебе, Гоге, моята святост пред очите им. Тъй казва Господ Бог, не си ли ти, он е същият, за когото аз говорих в стародавните дни, чрез моите раби, Израилевите пророци, които пророкуваха тогава, аз ще те доведа против тях. И в оня ден, когато дойде Гог против Израилевата земя, казва Господ Бог, моят гняв ще пламне в моята ярост и в моята ревност, в огъня на моето негодование, аз казах, наистина, в оня ден ще стане голяма потреса в Израилевата земя. И от моето лице ще се разтреперят морските риби и небесните птици и полските зверове и всичко, що се влачи, що ползи по земята и всички люди, що са по лицето на земята. Ще се съборят планини, ще изпадат скали и всички стени ще паднат на земята. И по всички мои планини ще повика меч против него, казва Господ Бог. Мечът на всеки човек ще бъде против брат му и ще съдя с тях чрез мор и кървопролитие, ще излея върху него и върху полковете му и върху многото народи, които са с него. Все потопяваш дъжд, каменна градушка, огън и сяра. Ще покажа моето величие и моята святост и ще явя себе си пред очите на много народи и ще познаят, че аз съм Господ. Това е 38 и няколко стихове от 39. Първите няколко. Ти пък, сине човешки, изречи пророчество против Гога и кажи, тъй казва Господ Бог, ето, аз съм против тебе, Гоге, княже на Рош, Мешех и Товал. Ще те върна и ще те поведа, ще ти изведа из северните краища и ще те доведа на Израилевите планини. Ще избия лъкът из твоята лява ръка и ще изсвърля стрелите ти от твоята дясна ръка. Ще паднеш на Израилевите планини. Ти и всички твои полкове и народите, които са с тебе, ще дам да се изядат. Да те изядат всякакви грабливи птици и полски зверове, ще паднеш на открито поле. Защото аз рекох това, казва Господ Бог. И ще пратя огън върху земята Магог и върху жителите на островите, които живеят безгрижно. И ще познаят, че аз съм Господ. И в оня ден ще дам на Гога място на гробища в Израилевата долина, на пътниците, източно от морето. И тя ще задържа пътниците, там ще погребават Гога и цялото му пълчище и ще я наричат. И ще наричат долината на Гоговото пълчище. Израилевия дом ще ги погребава 7 месеца, за да очисти страната. Амин. Така, може да седнете, да видим кои са тия Гога и Магога и тия Рош, Мусак и Товал. Тия стихове обаче тук. Моля? Последните стихове, дето прочетене са, ги нямаше. Как да ги няма? Израилевия дом ще ги подребава 7 месеца, за да очисти страната. 12-ти. Моля? 7 месеца ще кладат огън с оръжието. А, ще струват огън. И това е друг превод. Така, да видим и сега какво става на Израилевите планини. Аз съм дебал друг, не съм нищо. Така, в Битие, 10 глава, е писано, е записано, че Ной има 3 синове. Малко се върна назад. Вие знаете, че след потопа
Ной насади лозе, написе и като се напи малко се разголи. И тогава един от синовете му, Хам, се подигра с баща си, с голотата на баща си. Докато Сим, нали, каза, че е срамота и заедно с Яфет, какво направиха? Вземаха една дреха и покриха баща си. И така Хам беше проклет. И аз тук само няколко думи ще ви кажа, и това проклятие върви и до днес. Това проклятие се върви и до днес върху Хамовите синове. Яфет и Сим покриха голотата на баща си и те наследиха благословение. Кои са тия двама Симови и Яфетови, т.е. потомците на Сим и Яфет? В 10 глава говори, че синовете на Яфет са Гомер, Магог, Мадай, Иван, Елиса, Товал, Месех, Мосох и Тира. Това са потомците на Яфет. От тях са произлезнали от Гомер химорейците, от Ескеназ, той пък му е внук на Гомерцин, скитите. Скитите са населявали Западен Сибир между Черно и Каспийско море. Те са освободили Ниневия от Мидия, но нападат и Палестина. Скитите са племе от номадски происход. В 2000-та година преди Христа са съюзници на Асирия срещу Мидия, освобождават Ниневия, а по-късно нападат Палестина. В 110-та година преди Христа основават своя столица Неаполис, на полуостров Крим. Това са скитите, които са от Ескена. Кой е Гомер? Според Битие 10 глава, 3 стих, той е първородният син на Яфет. А според летописите, 1 глава, 5 стих, е третия син на Яфет. И тук коментарите на богословите са, че има някаква допусната грешка и приемат, че първото е вярно, защото считат, че Битие е писано от Мойсей, а летописите са писани след това от израелтяните и те са си служили поне си за Симово потомство, Сим на първо място. Така коментират някакви богослови. Но дали е на първо или на трето, няма значение. Потомци на Гомер са кимерийци и цемериани, които са номади. Номадите променят местожителството си в рамките на обширна територия. И цемерияните са заселили Украина и руските степи на северо-исток от Черно море и там са, точно там са Запорожието, поречията на реката Дон и Кубан. В 8 век преди Христа те завладяват Араратската държава, библейски речник, страница 107, която по-късно е завладяна от Асирия. В 7 век се възстановява Араратската държава и вероятно към 6 век преди Христа, когато е призован пророк Еремия, тя изчезва. Библейски речник, страница 30. Руските номади са едни от първите, които използват конете и колесниците. Те са предшественици на хетите, създали империята в Мала Азия през 20 век преди Христа. Библейски речник, страница 369. Потомците на Яфет идват от север и говорят индоеврейски език,
нямат нищо общо с арабите и с турците, които заедно с евреите са потомци на Сим, семити. Другите потомци на Сим също са арамейците, които се заселват в долна Месопотамия и от 10 до 8 век преди Христа град Дамас е столица на арамейската държава, разположена и напоявана от реките Авара, Фарфар, сега Авара се казва Барада и Ефрат. Амер, арамейците са от Сид, друг син на Яфет е Гомер. Той е третия син, неговите потомци населяват северо-западен Ирак, разположен югозападно от Каспийско море и северно от планината Загрос. Те са споменати като мидийци за първ път от асирийския цар Салманасар III, който нахлува в 836 година преди Христа заради прочутите им коне. Саргон II преселва израелтаните в Мидия. Историята на юдеите в Мидия е предадена в книгата Естир. Мидийските юдеи присъстват в Йерусалим на Петдесетница, Деяния 2.9. Мосох е седмия син на Яфет, свързан с Товал. Неговите наследници са известни като воинствени търговци на роби и медни съдове, Езекил 27.13. И като типични варвари, Псалом 119 от 5 до 7, които не обичат мира, някои ги отъждествяват с племето Мосхой, за което говори Хородот. Заселени са били в източните степи но завладяват и части от източена надолу, като минават през Армения. Наречат ги още Мосхи и Мосхей. Тъй като по същите места са живели прабългарите, можем да считаме, че и те са потомци на Яфет. Също така са всички, които говорят индоеврейски езици. От заселването им оттам са преминали 10 империи. От това места са преминали 10 империи в Северен Иран. И тия империи са асирийска, персийска, вавилонска, македонска, селевска, римска, турска и британска и английска. И ние не можем да кажем сега, тия тук са синовете на Гога и Магога. Но можем да кажем, че това не са турци и не са араби. Защото никога турците не са живели в северо-западен Сибир. Българите също са наследници или може би потомци на Яфет, но е възможно българите да сме потомци на Кай. Защото прабългарите, не говоря за българите, за прабългарите, извинявай, защото аз не съм прабългарин, да не ме... Аз съм българин, не съм прабългарин. Защото прабългарите идват някъде от Памир. И някои тълкователи читат, че там се е заселил на изток Кай. И има още нещо, това се е прехвърлило от прабългарите върху нас, че имаме една много лоша черта и тя се казва завист. И сигурно сте изслушали и този вид. Един ангел дошъл при един шоп, при Нане, и му казал: Нане, искай каквото искаш, ще ти дам. Ако искаш къща, ако искаш волове, ако искаш овци, ако искаш бигол, каквото искаш, ще ти дам. Обаче на брат ти Вуте ще дам двойно повече,
от това, което съм дал на тебе. Мислил, мислил на мен и казал, извади ми едното око. Та напратно да извади двете очи. Завис. Това го казвам, между другото, тук, нали, казвам ви, че това пък са потомците на Яфет, Гомер. От тях са произлезнали химорейците. Ескенас. От тях са произлезнали скитите. Племе от номадски происход, който се заселва в Западен Сибир. Наследниците му се заселват в областта между Черно и Каспийско море и от 2000-та година преди Христа са съюзници на Асирия срещу Мидия. Освобождават Ниневия, а по-късно нападат Палестина в 110-та година преди Христа и така основават си столица в Крим. Точно там, на тия места, се е намирала Кубратовата България. Точно на тия места погледнете картата, където се е намирали тия скити между реките Дон и Кубан. Но има разлика, трябва да знаете, че има разлика между Кубратовата България и Волжка България. Кубратовата България се намира на север от Кавказ и заема точно този район на Азовско море, около Азовско море. А Волжката България е на север, доста на север, на реката Волга. Има 8 Българии, е пра-България. Кубратовата, Волжката, Аспаруховата, която се е намирала днес на Румъния, Кубертовата, която е в Македония, Панамската, която е била в Унгария и Астековата в Италия. Една част от Кубратовата права България, нейните войни минават през Армения и се заселват на юг от Армения в долините, в Киргистан, като завладяват и малка част от източен Анадол. Осмата България се намира в Индия, малко близо до Памир и Хиндакуш. Така, може да помислим и може да предположим, че българите също са потомци на Яфет. На Яфет. Потомците, които ще извършат това голямо зло. Така че по-е възможно Антихриста да дойде от прабългари, от руснаци, от украинци, но в никакъв случай от турци. Защо? Защото турците са семити. Те са от семит. Те нямат нищо общо с Яфет. А Антихрист ще дойде от Яфет. Но има нещо друго. Хората не говорят за това, че освен Антихрист ще има един лъжепророк. И знаете ли кой е този лъжепророк? Който ще помага на Антихрист. И сега това, което се говори, понеже има опасност човеци да проверят тия неща, вземете, проверете библейски речници и вижте кои са тия синове на Яфет. И вижте къде се заселили. В руските степи, в Украина, в Армения, в Иран. И оттам ще нападнат обетованата земя, за да я разрушат. Но няма да успеят. Няма да успеят. И какво ще стане?
ето ние виждаме какво ще стане. Ще ги погребават толкова и толкова време. Разбрахте ли ви, че не е възможно това, което е писано тук, да се приложи към турци, към араби, към египтяни? Защото пише кои са? Гог, Магог, Рош, Мешех, Тувал. Срещу тех е това проклятие, които ще нападнат Израилевата земя. И те няма да дойдат нито от Африка, нито от Австралия, а ще дойдат от Европа. Но имайте предвид, че всички европейски народи са точно такива синове и от всеки европейски народ може да се роди и да дойде. Но ние говорихме по този въпрос, че откъдето и да дойде, той трябва да бъде какъв? Израелтянин. Еврей. Има още един стих, на който тия учители, а аз знам, че тия учители ще пострадат и то много жестоко, независимо от техния авторитет, защото говорят лъжи. Това са лъжи. Ето тук, прочетете си от дома внимателно. 38-39 глава от Езекиил. И ще видите кои са и къде се намират. И какво общо имат с турците и с Египет. Египет са се заселили тоя син Хам, който се е подиграл. В Южна Арабия са се поселили точно такива негови потомци. И ако се разровите там в бити или летописите, ще видите кой, къде отива и откъде идва. Така, в Откровение имаме нещо да прочетеме. Това пък е друга лъжа, която се проповядва от други учители. За съжаление ми се обадиха от Баптистката църква, че това вече някои техни братя го проповядват. И това се намира в 20 глава на Откровение. И е свързано също с Гога и Магога. А кога се свършат 1000 години, Сатана ще бъде пуснат от тъмницата си и ще излезе да прелъсти народите на 4-те краища на земята, Гога и Магога, и ще ги събере на война, броят им е колкото морския пясък. И излязоха по ширината земна и заобиколиха стана на светиите и възлюбления град, падна от Бога огън небесен и ги и погълна. Тия пък, братя, проповядват, че това вече е минало. Че това е било през 6-дневната война в Израел и евреите вече са ги победили и сега е настанало времето след 1000 години. И аз ги питам, и вие ги питайте, защото те ще донесат тая лъжа. И сега било времето на 1000 години. И аз ги питам, вярно ли? Не. Вярно е. Вярно е, брат Петър, сега имаме свобода. Сега целият свят живее в мир, сега имаме свобода. Ама има, викам, един проблем. Исаия говори нещо по този въпрос. Какво? Лъва ще пасе трева като вол. Лъвовете почнаваха ли да пасат? Ама не, то е иносказателно. Ама нема иносказателно. Лъва ще пасе като вол трева и нема да има вражда между детето и малкото на змията и детенцето ще се играе на спидова, защото няма да има зло. Затова, когато говорим, че не трябва да се прави учение от един или два стиха, да се взимат два стиха, да се извадят и се прави учение, хората не обръщат внимание. Те прочитат тия два стихове и викат край, станало. Обаче вижте следващите стихове какво говорят. Нека да прочетем и един-два стиха след това. И дяволът, който ги лъстеше,
биде хвърлен в огненото и жупелно езеро, дето е звярат и лъже пророкът, те ще бъдат мъчени денем и нощем во веки веков. Вързан ли е дело? В огненото езеро? Е да, ама те не го читат този стих. Те взимат само горните стихове и викат ето. Това е сега, настана 1000 годишно цар. За съжаление, един православен Анхи Мадрид го попитах, вие защо не вярвате в това 1000? О, ама той е минало, вика бе, той е минало. Ма кога е минало бе? Кога мина 1000 годишно цар? Разбирате ли ми какво ви говоря? Затова внимавайте как слушате. Внимавайте, нема защо да се заблуждаваме, да излизат литература, антихрист ще бъде турчин, антихрист ще бъде арабин, антихрист ще бъде руснак, антихрист ще бъде много мили сестрички, ме питат, са ме питат. Брат Петре, ти говориш за антихриста, но той не е ли Горбачов? Защо ще е Горбачов? И там пише за човека с белега. Горбачов има белег. Има ли Горбачов белег? Има. Ама какъв е белега за той, който е Библия? Такъв ли ще бъде белег? Белег от меч. А не такъв белег. Едно нещо малко, като не му обърне вниманите, айде е Горбачов е антихриста. Бе, не е Горбачов, защото сега пак чувам, че некои ми говорят такива брати и знаеш и вика, че има откровение, че Путин ще бъде антихриста. И той ще нападне през Иран, там Израелската земя, ще съвию с Ердоган и ще нападнат, вика да унищожат Израел. Ще бъде ли? Няма да бъде, бе. Не може Путин да бъде, бе. Путин се моли там и благославя и си гледа интереса на държава. И още нещо. Кой говори за презряние? Още кой пророк? Данаил. И поне стана и с брат Юрий въпрос. И то е защото той чете една Библия на Библейска лига. Аз не знам откъде са го измислили това и са го префасонирали. Това, което е в тая Библия, нали го проверих в испанската, в английската и в руската Библия, точно така, както е в тая Библия. В испанска, в английска и в руска. Може вие също да си го проверите. За боговете на бащите си не ще помисли ни желание за жени, нито дори някакво божество ще уважи, защото ще възвеличи себе си по-горе от всички. Библейска лига са го превели. Нито ще уважи обичната на жените Венера. Обичната на жените богиня. Няма да има желание за жени. Какво значи такова? Ми ще бъде гей, бе, хора. Кои хора не имат желание за жени? Ми гейовете. Е, такъв ще бъде. Нема да бъде. Еми, пише го, аз не съм го измислил. Така е записано тук, така е в английската Библия, така е в испанската, така е в гръцката, така е в руската. Само на Библейска лига е малко по-различно. Малко по-различно и за това, които читат и проповядат по Библейска лига, може да... Аз не казвам, че тук нема също грешки. Казвал съм и за... Слава във висените Бога на земята мир. А другото го няма. Между човеците, в които е неговото благоволение. Това е изтрито. Защо? Защото се бореха Светия Синод за мир. Нали, ходеха по конференции за мир, обаче Господ казва няма мир за нечестивите.
Няма мир за нечестивите. Освен това, той няма да вярва в никакво божество. Освен тук Даниил, същото го казва и апостол Павел. Е, сега ще го прочетем. Второ Солунци. Слушайте внимателно. Който се противи и се превъзнася над всичко, що се нарича Бог или светиня, за да седне като Бог в Божия храм, показвайки себе си, че е Бог. Ердоган противили се на Бога. Ердоган не говори ли, че Аллах е Бог? Противили се? Защо говорите, че Аллах, че Ердоган ще бъде антихрист? Путин противили се на Бога? Ходи ли на църква? Ходи. Нали сте го видели на Рождество? Противили се? Говори ли? Хули ли Бога? Обратни ли са? Обратни ли са? Те ги приписвате на тех. И така, тайната на беззаконието вече действа. Тя няма да бъде извършена, докато не се отдърпне она, който я задържа сега. Но преди това казва, ще дойде какво? Отстъплението! И ето това е отстъпление. Това е отстъпление, което се проповядва сега. Отстъпление от Библията. Човешки мъдрувани. Човешки предположения. За да могат да проповядват някаква човешка политика, че антихрист няма да бъде англичанин, няма да бъде американец, няма да бъде руснак, а ще бъде турчин. Няма да бъде турчин. Няма. Така пишат и светите, така пише и Словото Божие. Никакъв еврей няма да приеме друг от друго племе и народ да им бъде Месият. Няма как да стане. Няма да го приеме. Нито един еврей. А Исус какво каза? Аз дойдох в името на Отца, вие не ме приете. Другия ще дойде в Своя име, Него ще го приемете. В Своя име запомнете това изречение. Няма да дойде в името на Турция, в името на Америка, в името на Русия. Няма да дойде. Ще дойде в Своя име. В Своя име. Аз съм Месият. Него ще го приемете. За съжаление, те са приемали доста месии през вековете. 16, 17, 18 век и сега има пак месии, Висарион в Русия. И вярвате ли, че Висарион е месият и ще го приемат евреите? Висарион. Ели Мун. Мун умря. Много хора се повлекоха по Мун. Мун е месият. Е, умря Мун. Виде се, че не е месият. И така четете и Стария Завет, брати и сестри, и внимавайте как четете, и когато четете, не дейте да приписвате тия имена на хора, които не са от това племе, от този език. Нали? И не дейте да говорите, че Рош е Русия, че Мешех е Москва, че това е Грузиния и така нататък, защото такива неща се пишат. И че Гог е княза на Русия, но има нещо, което на мене брат Златан ми е казал на времето. Той беше много време в Коми и в Русия. И на една гара, на една гара, Московска гара, е написано отгоре, вика, на руски език пише. Мосох е основателя на град Москва. Мосох, кой е Мосох? Ето. Основателя на град Москва, пише го там отгоре на гарата. Ма дали е той, дали не е, те си вярват. Сега германците вярват, че са от Ниневия.
Прошли са от Ниневия. Тук не ви ли прочетахме за хитите? А така потомците на Яфет, Гомер, от него са дошли химорейците, Ескеназ, скитите. Скитите са племе от номадските, от номадски войни от Западен Сибир, населяващи областта между Черно и Каспийско море, 2000-та година, да, прочетах ги. Други са Елисей се е заселил в Кипър. А Елисей се е заселил в Кипър и кипърци, сега да кажем, че са от Яфет. Обаче половината в Кипър са гърци, а другата половина са турци. Сега е така. Преди са се заселили там и затова казва и островите ще се разтреперат. А Дотаим е се заселил в Родос. И така, не вярвайте на тия проповедници, които идват и ви казват, ще бъде турчин, ще бъде американец, ще бъде руснак. Няма да бъде. Няма да бъде. Това е истината. Това е какво? Какво е това? Лъжа! Какво казва в Откровение накрая? Лъжците ще бъдат в огненото езеро. Лъжците ще бъдат в огненото езеро. Тая лъжа се фабрикува да се настроят хората срещу турците. Няма да стане. Аз няма да се настроя срещу турците. Дори и да чуя, че Ердоган е това антихриста, няма да се настроим. Други лъжи да се настроим срещу руснаците, няма да се настроим. Други срещу американците. Нали, некой американец сигурно ще бъде там масон, така чувам и такива приказки. Няма да стане, няма да стане. Ще стане това, което казва апостол Павел чрез Святия Дух, това, което казва Господ Исус Христос, това, което казва Писанието, това ще стане. Другото са празни приказки. И затова ви моля, внимавайте как слушате. Внимавайте, защото те са много сладкодумни. И ето виждам, че нали, дори сестра ми се е заквасили. Ама ти, те имат доводи. Доводи имат, че ще бъде турчин. Какви доводи? Откъде ги извадиха тия доводи? Така ние ще се молим, извинявайте, че се отклонихме от реда, трябваше да продължим с 13-та глава, която също е много важна. За там пък се говори за грабването и това грабване също хората си казват, едни сега вече баптистите казват, че грабването е минало, 50-те казват, че те първо ще бъде, не казвам всички баптисти. Но онзи ден ми се отдавах от Баптистската църква и казват, брат Петре, тук се проповядва, че вече сме в 1000-годишното царство, че няма добро, няма зло, трябва да мислим само положително. И какво става, когато мислим положително? Какво става? Слагаме Божието Слово назад и мислиме положително. И нямаме проблеми. Ама не е така. Ама не е верно. Ама не е верно. Колко е положително да мислите, ако не се съобразяваме с това слово, сме загубени. Загубени сме. Колкото е положително да мислите. Нема да стане. Вие си мислете положително. Нали говорили сме го това. Америка е заразена от тая напаст, от тая ерес. Мислете положително, нема да имате проблеми. Може би и тая, каква се каза там? По телевизията. Тето им проповяда жената. Джош Майер. Мислете положително. Давай, не се притеснявайте. Мислете положително. Мисли положително, сестро.
ама вод на краката, ама нищо вече те вод, ама главата, ама нищо бе. Ти си мисли положително, немаш проблеми. Какво искаш да ти стора, да ме и прокажене казва? Ами не, аз съм мисла положително. Абе човече, кво иска да си стора? Ами накрая казва ми да ме очистиш от проказата. Ама ти прокажен ли си? Ами прокажен съм. Ама как така бе, ти нали мислиш положително? Отиваш на лекара и той ти вита, кажи кво, какъв проблем имаш? Немам проблеми, аз мисля положително. И кво си дошъл тук? Какво си дошъл като мислиш положително? Ама Исус също ще ти каже, какво си дошъл сега тука при мене да ти изцелявам като ти мислиш положително? Не мислете нищо негативно, ама нищичко и няма да имате проблем. Това е нова религия. Добре, сега ще се молиме. Имаме един голем списък, аз го донесах този списък, ще прочетем и тия нужди. Аз съм го чел този списък. Имаме само прибавени някои Донал Добрич, тя е между нас. Добринка, стара Добринка е в депресия, тя е там сядаше. След смъртта на мъжа й, тя е спадна в депресия. Вижте какво, не дейте да се правите на герои. Нейният мъж имаше високо кръв. И той разболява се, нещо грип, нещо такова. И Добринка му казва, абе, вземи си капчет, там има кръвта ти е 180 или там той 70 на 80. А, кръвта. Абе, кой ще му няма да му обръща внимание на кръвта? Отива на работа, пада и умира. Еми, като не му обръщаш внимание, някъде в Библията е писано, не мога да ви кажа, Исус, син Сирахов, може би. Преди да се разболееш, помисли, разсъди за запазване на твоето здраве. Разсъди! Щом ти е 200 кръвното, къде си се перчиш? Какво Господ ще ми цари? Няма да ти цари. Това е опит да командваш Бога. Такива приказки, не, аз няма да взема, как Господ ще ми цари. Няма да ти цари, заминаваш. И още некой беше тука, който закъса, ами Нина ли беше или некой друг каза, а, за хърта ми е 27, аз не обръща внимание. И се срина той човек. Еми като не обръщаш внимание, ама аз не признавам медицината. Еми ако искаш я признавай, медицината ти казва, че имаш проблем. Ние не казваме, че медицината е Бог, обаче имаш ти проблем, трябва да вземеш мерки. И сега ние ще прочетем тия нужди. Брат Хосам, благодари за молитвата ви, операцията е успешна. Моля ви да се помолим за по-бързото му възстановяване. Спомняте си, че се молихме за Хосам, че му предстоеше много тежка операция на сърцето, няколко часа е продължила, операцията е сполучлива, той се възстановява. Да се помолиме на Господа за изцелението на двете очи на Димитър и Ярчев. Амин. Ние се молихме, брат Димитре, само вярвай. Той е дал бележката. Нека се помолим, брати и сестри, за Божидар и Екатерина, Бог да ги пази и закриля от зло. Пътуват за чужбина и да се върнат живи и здрави. Амин. Господ да ги пази, защото виждате какви катастрофи стават тук. Милост за моята красива родина България, помилвай ни Господи, слава, слава, слава на името Ти, Господи,
Амин, алилуя, сестра в Господа. Господи Исусе Христе, милост за децата, милост за младежите, милост за управници, милост за моя град София. Амин. Ето чудесна молитва. Псалом 30:25 стих. Бъдете силни и нека крепне сърцето ви всички вие, които се уповавате на Господа. Амин, алилуя. Господи Исусе, благодаря ти за благодата и за любовта, за силата и себевладението, сестра в Господа. Амин. Моля за милостта Божия над синовете ми, над внуците ми, за силна вяра, сила и защита и закрила. Бог да бди винаги на тях с ангелите си небесни. Амин. Здраве и победи, сестра Ери. Амин. За дете на Михела, за покаяние на моите деца и внуци, за покаяние на Мирослав, за покаяние и отвръщане от дрогата и от алкохола на Филю. Има мрак на тумусната жлеза, Милка. За покаяние на Николай. Брати и сестри, да се помолим за моето семейство, за сила и защита. Моля Бог да изчисти сънищата ми от починали хора, да ми даде спокойствие на духа, душата и тяло. Бог да благослови цялото ми семейство и да разреши всички наши проблеми. Амин. Благодаря, сестра Здравка. Обикновено психиатрите питат, сънуваш ти умрели човеци? И ти казва, сънувам. Ао, ти си много глас. И аз сънувам починали хора. Роднини, мой братовчет, но ще спим. Че работи там нещо. И някаква машина работи нещо. Ами, понякога починалите или мъртвите, когато ги сънуваме, ще срещнем живи. Ще срещнем живи, които може да носят същите имена. Обаче са духовни мъртви. Ние трябва да им кажем. Човече, новородени си. Какво значи това новородени? Мъртъв си, ще отидеш в пада, покай се. Ние трябва да им кажем. Понякога така се случва. Че срещаме такива хора и няма какво да се плашиме, какво се плашите, че сънувате. Другото е за сестра Здравка, че много се оплашила от тия телефонни терористи, които са обадили по телефона и са й казали, че отрежат ушите и че тя трябва да донесе 15 000 лева или колко века, не знам. И тя сега се оплашила и се е скрила и спи на друго место, не си е вкъщи. Абе тия разбойници няма да се довършат и ние се молиме, Господи, опази сиромашията. А такива, какво да се молим за те? Господи, благослови! Ще ги благослови ли Господи? Но няма да ги благослови тия разбойници. Тероризират самотни сираци, вдовици, пенсионери. Донеси ми 5010, ама немам, ще намериш. Какви са тия? Това са бандити, които са грабили преди промените и сега продължават да грабят по този начин. Организирани са. Ето, показаха ги. В Румъния са организирани. Там снимали са ги как си говорят. Не са глупави хора с образование, някои висшисти и се занимават с това. Е, какво ще им се случи в съдния ден? Какво ще им се случи да тероризират една вдовица сега. Ще дойде ми, ако не дадеш парите, ще отрежем ушите. Знае се какво ще, ще горат в пага, ще горат.
Такива са се обадили на сестра ми, някакъв. О, дъщеря ти катастрофира, трябва да дадеш 5000 лева тук, обажда ми се от Пирогов. Та им казала, ей, нечистипци, ще горите в ада. И те като почнаха да кълнат, ама нема клетвите им да стигнат сестра ми. Защо? Защото им е казала истината. Дай ни толкова пари, дъщеря е в Южна Африка, а тя Пирогов е катастрофирал. Разбрали са, че има дъщеря. Престъпници, бандити, бандити, които ще горят в ада, ако не се покаят, нека ме чуят. Има ли някой човек, който да прослави Бога? Да каже, молихме се, казвай се. Благодаря на Бога, братя и сестри, че съм жива и съм между вас. Слава да бъде на живия Бог. Бог чува молитвите ни, помага ни и бързо да ни успокоява и ни дава мир, радост в Святия Дух. На мен също ми се обаждаха е такива, обаче почва той да говори и аз го прекъсвам и го викам. Абе, я ви кажа ти аз как се казвам. А, очилата са твой. И той е да върне, защото аз се сетих и викам той, може да изрази всичките имена, но моето име никога няма да го отстея и да го кажа. И той бързо затвори край. Беше почвал да ме обработва нещо. И аз го питава, бе, скажи как се казвам аз. И той веднага затвори и нещо мърна и затвори. Слава на Бога, че ни пази от тяко зло. Бога ни пази от тяко зло, не трябва да се страхуваме. Ето и пистолет ме да плаши комшията, обаче съм жива, то пистолет не гръмна. И други заплати съм получавала, обаче казва, Бог казва, където идеш ти, аз съм с теб и аз знам, че Бог е с мене. И те като ми отправи такива заплати, и мен не ме е страх от тях. Слава на Господ, брати и сестри. Благодаря за живия Бог, благодаря и че вие сте тук, защото това е училището на Бога. Благодаря на Бог. Слава на Бога. Благодари ми и ния. Слава на Господ. Добре. Роси, ти ли си? Да. Да продам името на Хуса, понеже се чуваме по телефона, като благодари, че сме се молили тук за него. Да? Хуса, нали, успешно да възможно. Много се зарадва за кърпичката, която помазахте, като му я занесе. И всичко успешно е минало и благодаря на църквата, защото той тук е паладирива. Той благодари и се радва на кърпичката, на която сме помазали. Да, друго искам да благодаря и за сина ми. Той беше теглил в началото на сезона там една сума пари, която им иска да си платят квартирата за целия сезон. Той е на морето, на Слънчев. Е, ти пък много целия сезон. И сега съм решили в номер сервитьорта, може с 100 лева горе да си изплаща заема. И иска да откаже цигарите, нали, да се помолим и за това иска да ги откаже, но някакси не се справя. Една година не е пушил преди това, но пак можете да потомикуваме. Това е, нали, за него. И успешно, нали, след операция да се чувства добре, сега работи добре. Добре, слава на Бог. Айде да ги прочетем ти имена, защото аз знам, че православната църква ги записват и свещеника ги чете там по време на литургията и като не чуят имената си, по-отсе отидат и викат, ами ти що не ми прочете моите имена. Значи има някакво значение да ги прочетеме пред Бога. Ще потърпите малко. И така, молиме си за нуждите на Божия народ, Мариан от Велико Търно, Кънчо и майка му, Тодор, главоболие на трапчеви мисли, Петя, коляното и окото, Стоян на Таня, депресия, Надежда и Виктор за дете, Наско и Деси в Германия, Валери Доми Чада в Германия, Методи и дъщери в САЩ, Георги и семейство в САЩ, Димитър, Станка и Кирил в САЩ, Никола Дом, синове, снахи, внуци в Чехия, Румяна, Мишо и Тодор Вилар, Натка от Ловеч, депресия, Петя, щитовидна жлеза, Елия, щитовидна жлеза,
Роси Ганева, щитоведнъж деца и демонични нападения. Йосиф и Калинка Валчик, Йосиф и Хилда в Израел, Юлия в Плевен, Сашка Дом и син в Плевен, Петка и Алтъни в Добрич, Кристина и Емилия и двете от шизофрения, за Теменюшки и Николай, за Степка биполярно разстройство, Ана Паркинсон, Кирил, Елена, Владимир и Кирил, Мери, Димитър и Иван, Василена за защита, Валери и Целени и Освобождени, Иванка и Ради, Цветан, Съвършено и Целени и Победа над проблеми, Василка и Целени, Нина, Иван и Кирил, Благословени, Мария Штурм, деца, внуци в Германия, Хавина, Боляща, има проблеми с кръста, баща, майка, баба и дядо, брат Йордан и сестра Васка, и Мела и Целение, Сарка и Целение, Динка и Димитър, на трапчеви мисли, Кичка, Димитър на трапчеви, сестра Кичка от Хасково депресия, брат Павел и Теодора, Русица, Йонка и Ангел, сестра Берка, високо кръвно, Маргарита в Плевен, сестра Здравка, слух, здрение, болки в кръста и освобождание от страх. Александър, Евгений, Павлина, Росен и Радостина за женитба. Цецка, Васил, Иво и Антонет. Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, Дом, дъщери, зетови и внуци. Пантелей, Теменушки и Христо, Пламен, Нева, Веса, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела и Целени, Кристиан, Мария, дъщеря, син, внучка, Радослав за освобождение, брат Георги, Теменушка, Петър, Алица и Павел, Ценка и Емил, Сенка и Николай, Марта и Николай, Степка, оперирана във Варна, Елена и тримата и синове болни от шизофрения, Методи, майка му, баща му и сестра му, Атанас, шизофрения, Николай след операция от апандесит, депресия, Паришка от Видин и Целена от рак на дебелото черво, Мария от Мексико, дух, духовно и физическо изцеление. Степка, съпруг и деца, Светелина и Виолета, Йордан, краката и говора, Слави и Руми за работа в Германия, Снежана и Анелия за съвършено изцеление, Галя, дъщери, зетове и внуци, Христина, болки в стомаха, болки, болен Георги, сестра Ваня, дъщери и зетови, брат Минко, Доми, Чеда от Троян, брат Иван и Мария, Тервел и Йорданка, Йоанна и Кирил, Ани, депресиран в Яни, в Бургас. Снежка, проблеми с храносмилането. Брат Мариус и Целени от Горна Оряховица, Мария, Надежда, Ивана и Лили, Светлин, Доми, Чада, Бойка, дъщери, зетови и внуци, брат Тодор и Целени и дъщеря му, Виктор, Дом и Чада, Виолета, Дом и родственици, Бойка, Колева и Целени и благословени и за работа, сестра Богина, Дом и Чада за благословени и Целени, Иван и Пепа и децата им. Маргарита, здраве и благодат на дъщерите им. Красимира и Целение, брат Петър и майка му. Сестра Иванка от Етрополиза и Целение. Сестра Добринка от депресия. Амин. Господ да чуе имената
да ги запише на небето и да даде заповед за изцеление на всички тия хора. Така. За мен. Брати и сестри, нека да се помолим за мен, че се обривам и ме е страх да не е псориазис. Ваша сестра Николина. Амин. Друг, има ли? Ами да се изправи. Ай, извинай, кажи. Брат Петър, може ли да може една молба? Обадение за нашия хазай, той е в едно. Да, да. Той не е вярващ, но аз си търси Бога. Нали, Боревец, но на един месец беше тук. Има случило така, че му отровили котките. Обаче вика той, целта им бях аз. И като ходите на църква, питайте какво да правя, магия ми правя. Какво отровено? Правят му магии. Магии му правят? Да. Той не е вярващ. Ами, но... кажи му, няма нужда да питаме Бога. Да повярва в Бога и магиите няма да го хващат. Да. Имайте предвид, че много народ си върши грехове. Сега обажда се по телефона една сестра и казва: ами брат Петре, много магии ми правят. Какво да правят? Ами викам, не бой се, те няма, нищо не могат да ти направят. Ама тук някакъв мъж ми каза, се върти около мене, заплете ми, аз сега не мога да се откача от него. Ами как не можеш да се откачаш? Обажда се един брат от чужбина. Ами хванах се с една жена, ама се му каза, че тя е магиосница и тя ме омагиосила и сега не мога да се откажа от нея. Брат Петър, какво да правя? Ама ти ожени ли се за нея? Не съм. А венчахте ли се? Не съм. Еми, ти си правиш магията, бе, човек. Ти си правиш сам магията. Правят ми магии. Живеят в грах, живеят в разврат, правят ми магия. И това е най-лесно. Правят ми магия. Наистина има магиосници, занимават се. Обаче, ако ти стоиш пред Бога и Господ е в тебе, и ти си в Бога, каква магия може да подейства на Господ Исус Христос? Кажете ми. Каква магия ще му подейства? Ако Господ е в тебе, каква магия? Нищо няма да става. Кажи си, стар Цеци. Цеци, да. Защото и тя ти грехва. Ами нека да се помолим, първо да кажа, че аз съм много се притеснявах от магиите, защото виждах нещата. Да. Са видими. Видими. Съм много се притеснявах най-напред. И така се молих Бог да ме освободи. И Бог направи как? Сънувах един сън на село, гаражни, около гаража, пълно с магия, с змии, пълно. Обаче змиите бяха пластмасови. И аз от тогава благодаря на Бога, той ме освободи, че той ги прави нищожни, те ги правят, много се тъзнава. И нека да се помолим за моята внучка, аз не я представям, защото не знае до къде е стигнала съдещата, но тя има изкривяване на кръста. Изкривяване на кръста. И то е много тежко и трябва много пари, и според лекарите това въобще не е възможно при нас. За изкривяване на кръста, да се помоли Бог да покаже ние. Амин, амин, дай Боже, да. На гръбнака, не на кръста. Добре, на гръбнак. И изкривяване. Добре. Кажи се. Я искам да благодаря, че едно от седмица така, че е помазание на батята, не се разреши така сериозен проблем в работата и се получи разрешение наистина за Божията милосърдителство. Ага, добре. А там някой дига шерек, Бойка ли? Да. Аз искам да предложа нужда на една сестра от църквата Прелом, която каза снощи там на събрание на молитвено, че мъжът ти е в кома. В болница, в кома и на командно дишане. Кой е в кома? Мъжът на тази. Мъжът е в кома. Добре, се молим и да излезе от кома. Да, да се помоли. Възпаление на панкреаса има. Тя вярва ли? Сестра е, нали? Сестра е, да. За сестри, братя, за родините, да. Но ако не са вярващи, не се получава. Да. Друг, кажи се. Да,
И за тебе. Здраво. Включих тенджерата под налягане и излезах. И два часа, как е станало, изпуснало е, какво е станало, не знам. Обаче ни опази тенджерата, не беше гръмнала. Два часа, той щеше да ни взриви. Срещам се след два часа, обаждам се, той е включен в колонска. Бог ни опази по чуден начин, да ме разумява малко. Абе да ни пази Господ такива неща, да не забравяме, защото знаете какво става? Много е страшно. Да пази Господ. Кажи. Да ти кажа, преди години като бях в Гърция, отидах да работя в една къща и бабата, какво е направила бабата? Бабата слага ние в гробища на дядото Кокалти, но в гардероб. И от тогава видях някаква, викам, какво става, каква е тази котка, която виждам през на прозорите отгоре. Нещо остава в къщата. И от тогава исках да напусна и викам, плащай ми бързо парите, защото напускам, не мога, нещо става тук в тая къща. И като тръгнах за България, нещо скочи в чантата, нещо метичко, разбираш ли? Никога не бях виждал такова чудо. И после извиках една сестра от нашето село, където живее, и ходихме в манастира. Там стояхме, се къпах на много студена вода, супер студена вода, се къпах, за да изчезне това нещо от мен. И бях взимала много светена вода от тази вода в Кабиле, в Ямбурско. И като си отидах във къща, викам на майка ми, излезла вънка, аз остана малко и почнах да ръсля така вода насякъде. И изведнъж излезе една голяма черна котка, сървени очи. И аз викам, искам да я замахиш от мен завинаги. Кръвта на Исуса махни се от мен. И тая котка, като започна да дражди навсякъде, излезе котката навън, ми клещеше такива червени очи. Беше са. И от тогава не мога да се на спокойно. Разбираш ли? Не знам какво става. Ами ще се молим за тебе, не бой се. Обаче аз винаги си чета за Бога. В името на Исус, появили се в името на Исус, махай се, гони го, не бой се. Но аз доколко разбрах, какво в гардероба е пазила тя? Ами тя е вземала на дядото кокалите в гардероб. Ясно. Праха може би. Сега, една сестра ме... Миналата седмица, една сестра ме срещна и казва, сънувах сина ми, той е починал, че целият в пепел и се е задавил с прах и пепел. И викам, кремирахте ли го? Да. Еми, за това е така. Той не е в пепел, но не е угодно на Бога кремация. Бог какво каза? Изгорете ли го? Така ли каза? Не, не. От пръси и в пръста трябва да се върнеш. Сестра Мария ще ми каже, Красимира, Господ ти даваше тълкование, Господ ти даваше откровение. Какво беше направил? На леля си ли? На баща си праха там в стая. И маса хора има такива. И нощно време сънуват вампири и таласави. Еми, дома ми се осквернява. Така ли е казал Господ? Изгорете ги, сложите ги на плит и си ги държите там в гардероба. Така ли каза Господ? В земята трябва да влезе. От пръси и пръста трябва да се върне. Това е положението и оттам и от проблемите. И не само с тая жена, но и с много други. Пазат си ги вкъщи и викат, тук си е при мене, те му едни пък направили на децата си. Детето им починало, нали? Те му направят и бюст и изгорели го и там. Праха и бюста в тек. И дома вика, нема мир. Как ще има мир? Как ще има мир? Те си мислят, че той си е дома при тек. Ма не е при тек. Не го вярвайте това, очистете домовете си, ако има и други такива. Сложете си ги там, в гробищата, в пръста. Ако нема къде, в пръста на ваша родина, баба, дядо там, и си пете този прах там, в земята.
Добре, се молим и за защита. Знаеш ли какво е? Скоро закарам в къщата, защото има много книги за Исус Христос и в лаптопа само за Исус Христос слушам. Да. И в къщата се появяват някакви животни, някакви главина, змия, разбираш ли? И аз му викам, слушай Сатана, и 1000 антихриста да събереш, агнето Исус Христос е победителя и тогава се изгуби змията. Амин. Това вече разпад така на свет, защото си се явяха такива змии, главина змия, була и такива неща. Може да се появят, но може само да ви плашат. Брат Стоил ми разказа, той беше в общежитието, в духовната академия, на последния етаж има общежитие. Вика, за тебе лъжа, за мен е истина, брат Петре. Точно в 12 часа заключваме вратата. Имаме там общежитие и живееме в няколко студенти, може би 10 студенти, леглата им съобще. И вратата се отключва. Штрак, штрак и се отключва. Вратата се отваря и в общежитието влиза един грамаден котарак. И ние всички се завидваме пред главите и се молиме. Господи, побързай и не позже, Господи Исуса Христе, Сине Божи, помилвай ни. Ама какво му се плашите, бе? Викам, извикайте някой свещеник там да се помоли. Вика, извикахме, вика един свещеник, отец Николай, той да спи при нас. И той лега да спи заедно с нас, айде деца легите да спиме. И точно в 12, обаче ние не можем да спим до 12. Чакаме, не може, чакаме го да дойде котарака. И по едно време, 12, штрак-штрак, вратата се отваря и котарака на вратата. И дядо Николай става от ледото и о, Сатана, ама ти ли си, бе? На какъв котарак си се превърнал да плашиш, вика младеща. Край, до там беше. Не се появи повече. Това е някакъв демон, някакъв дял. Но за да има такива неща, има нещо осквернено. Един ден идва една сестра, кавички, завърте се дома и казва, може ли да използвам туалетната? Викам, да, разбира се, може. Молихме се ние нещо и тя светина. Легам да спа и стаята ми почва да се разхожда. Лъвове, пантери, разни дяволи. Господи, откъде са тия квартиранти? Иди в туалетната и се изми легена. Отивам в туалетната и гледам в легена и сипа на някаква черна течва. Обаче ми направи впечатление, че тая мила сестра казва, може да използвам туалетната, влезна, забави се 2 секунди и готово и се излиза. Направи впечатление, че много бързо станата. Тя изсипала шишето там, проклела и си е заминал. И аз влезнах, измих легена, сипах в туалетната и се помолих. Изчезнаха и вампири, и таласъм и всичко изчезна. Каква е била тая мила сестра? Магьосница! Каква сестра е тая? И после ще пищи, че е мачка дяволите, защото те се върнат при нея. Те ще се върнат при нея. А тя дойде да се молим и за дъщеря. А уж за дъщеря, а тя дошла да ми праща дяволите. Няма да стане. Така че, ако се случи такова нещо, в името на Исус, изчезвайте нечестивци. Но занимават се, оскверняват дрехи, оскверняват храна, оскверняват други неща. Горко им казва Господ. Е, прочетете последната глава. Или предпоследната. 21 глава от Откровение. А там в огненото езеро ще бъдат магьосниците. Това е втора смърт. Ще умрат като личност. Ето казваше брат Димитър. Анатемата, какво означава? Отлъчен от Христа и обречен на унищожение. Магьосниците, ако не се покаят,
ще бъдат отлъчени от Христа и обречени на унищожение. Да го запомня. Защото е възможно и тук да има такива неканени квартиранти. Добре, да се изправим. Кажи, сестра. Мога ли да кажа, забравих отдеве, като станах, забравих да го кажа. Ами, ходих на Бачо Киро на църква и така бях до Амвона. Да? Гледах там едни бели от смъргълни фенери, обаче отгоре на кафасите петулъчки изрязано и са... Еми, да им са живи и здрави петулъчките. Ама как? Ама те не знаят. Казах на проповедника, да взема. А кажи му на проповедника, това е. И му казах, пърдете ги от тук. И той вика, това да услугал ми се, ама виж отгоре да се пакат са изрязани петулъчки. Това е и на жена му казах. Ищар, магиосницата, ищар. Да много слушат някой друг, не знам. Вижте какво, обърнете внимание на петолъчките. Проклятие. Можете ли вие, мили сестри, да си напишете на стените пречупени кръстове? Не. Можете ли? Не. Ама същото е с петолъчките, какво си въобразяват? Ма, пречупения кръст е магиостически кръст. Той е там някъде от тип 5, нали? Пречупен кръст. А пък петолъчката е от Вавилон. Е, ако искате да вървите по Вавилон, отивайте. Няма значение. Бяла, жълта, зелена, каква ще да е. Това е положението. Ако искате, слушайте. Добре. Аз ще ги взема и ще ги изпърла. Ама ще кажа да справя. Ама ви сега, кажи му на пастира и не се разправи с него, той ще се случи нещо с тия. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти и за днешния ден. Ние сме човеци грешни, съгрешаваме, слаби, немощни. Каквото сме Ти съгрешили до този момент, можем, Отче Святи, молиме Те в името на Исус, погледни на нас през жертвата на Твоя Син и прости ни всеки грах, неправда и беззаконие. Молиме Те, помилвай ни, спрати Святия Си Дух върху нас според Твоето обещание, в което казваш, че в последно време ще изливаш Духа Си на всяка твар. Ела, Душе Святи, в името на Исус, ние знаеме от Писанието, че Исус е този, който изпраща Святия Дух. Ще отида и ще помоля Отца и Той ще ви изпрати други утешител. Ела утешителю на това събрание, алелуя! Алелуя! Ела с всеки един от нас утешителю, придружавай ни, пази ни, молиме Те за всички тия, които ги прочетах, пази ги и утешителю, молиме Те за сестра Здравка, оплашена от тия нечестивци и телефонни терористи, моля Те да ги разкриеш до един, и да се намерят зад решетките за тия престъпления, които вършат, а не е освободи и дай мир. Молим Те за всички тия, които ги прочетахме. Те са с различни нужди, различни проблеми, но Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Господи, прегледай ни на Твоя небесен скенер и каквото намериш неугодно очисти. И каквато болка и немощ намерих, премахни! Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Господи, благослови ония наши сънародници, които са пръснати по целия свят. Където и да са, Господи, от Китай, от Япония, през Русия, през Индия. Където и да са, Господи, има наши войници и сънародници там. Господи, по Иран и на други места по Ирак, пази ги да се завърнат живи и здрави по домовете си. Молиме Те за ония, които са отишли да работят в Америка, Канада, Латинска Америка, Европа, където и да е. Пади с тях, помага им, Господи, защото са странници в чужди страни. Молиме Те скоро за мина Краси за Швеция, помогни му да се успокои, да се възстанови там, да свикне с работата, ако е необходимо, ако пък е опасно за него да се върне обратно.
Благослови и други брати и сестри, които са в Швеция, които са в Финландия, в Русия, в Украина, където и да са по лицето на целия свят, благославяй ги, Господи. И те молим за мир в България, за мир в град София, за мир на нашите съседни народи. Молим ти за мир в Румъния, за мир в Сърбия, за мир в Македония, за мир в Гърция, за мир в Турция, за мир в Армения и Грузия, за мир в Украина и Русия. Господи, молим ти за мир над всички Твои люди. Упази чадата си по целия свят. Слава Тебе! И сега Те молим особено за мир в Йерусалим. Ти знаеш, че са настръхнали срещу Него. Но Ти си предупредил, че който се опита да повдигне Йерусалим, ще се изкиляви. Който се опита да посегне на Израел в последно време, ще се изгори. И затова ние Те молиме да пазиш Израел, да пазиш Йерусалим, да пазиш Йосиф. Господи Хилда, благослови ги, помилвай ги, цари Йосиф. Слава да бъде името Ти, молиме да пазиш ония наши сънародници, които почти всеки месец пътуват в Израел до светите места. Така ги наричат и Те наистина са осветени от Твоето присъствие. Там, където Ти си се родил, там, където си бил разпана, Твоята кръв е осветила Твоя храм. Там, където си проповядвал и са стъпили Твоите нозе, Ти си ги осветил. Сега Те молиме да стъпи с Твоите невидими нозе на това място и да го осветиш. Да стъпи с Твоите невидими нозе в домовете ни и да ги осветиш. И всички нечестиви духове, паднали ангели да напуснат домовете ни. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи. Молим Те да благослови всички Твои люди, всички Твои служители. Да разкриваш и изобличаваш ония, които умишлено, служайки на чужди интересни, изобличават Словото Ти и объркват душите и умовете на християните. Моля Те да ги изобличаваш, за да не носят съблазни, защото е страшно, ако съблазни някой една душичка. По-добре ще бъде за него да му вържат воденичен камък и да го хвърлят морето. Господи, молиме Те, пази ни, ние да не бъдем за съблазан, нито да бъдем съблазнени от прелестите на този свят. Слава да бъде на името Ти, сега Те молиме, Души Святи, Утешителю, в името на нашия Господ Исус Христос Те молиме, мини от глава на глава, от сърце на сърце, очисти, освети ни и изцелявай със силата на изцелението в Исусовото име. Изцелявай и премахвай главоболия. Изцелявай синузити. Изцелявай болки в ушите. Изцелявай очи. Изцелявай гърла. Изцелявай трахеи, бели дробове. Изцелявай хронопроводи, стомаси, панкреаси. Премахвай гастрити, колити. Господи, изцелявай черни дробове. Изцелявай генитали. Изцелявай сърца. Изцелявай кости. Изцелявай стави. Алилуя! Изцелявай генитали. Изцелявай кожни заболявания. Господи, изцелявай духовни заболявания. Молим Те за всички тия, които са депресирани, атакувани от падналите ангели, от дяволите. Развържи ги, освободи ги, да се свестят, да се опомнят, да дойдат на себе си. Освободи умовете им, освободи душите им, освободи и телата им. Душе Святи, смили се над нас и помилвай ни, ръководи ни. И онзи, който има нужда от утешение и дошъл тук, за да бъде утешен, утеши го, Господи.
Онзи, който има нужда от насърчение, насърчи го, Господи. Онзи, който има нужда от изцеление, изцери го, Господи. Халилуя! Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица. Молиме Ти за тайните молитви на братите и сестрите, които тайно предложиха своите нужди, без да ги изказват. Явните ги приеми като писмени молби и като устни молби, но тайните също ги приеми като тайни молитви, а Ти си ни казал, че виждаш на тайно и въздаваш на яве. Затова им въздай на яве, за да бъде радостта им пълна. Издигаме тази дреха на сестра Петка от Добрич и те молим о светия. О светия, и когато бъде облечена, развържи очисти от всеки болестен или чист дух. Мир и радост дай в душата й. Здраве на костите й и мир на духа й. Слава да бъде името Ти. Господи, помилвай ни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария. И стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погреба, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в духа Твоя, Господа и животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Твоя Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Панчо, моли се с Брех. Отче святи и праведни, отново застанали пред Твоя великолепен престол, ние с вяра се обръщаме към Теб, поставяйки тези дрехи пред нозете Ти и се молим за изцерение на тези болни, но надявам се вярващи хора. Господи,
каквото зло са сторили, прости им го, каквито грехове са направили, надявам се да са се покаяли и да са се отрекли от тези грехове. Прости им ги, за да могат да бъдат изцерени и да живеят нормално и да вървят по Твоя път правилно. Моля се и за нас, които сме тук в това събрание, всички онези проблеми, които споменахме, било то духовни или физически, да бъдат разрешени. Ние вярваме и затова идваме в църквата, затова общуваме с останалите християни и с Тебе, Господи. И се надяваме, че един ден ще бъдем при Тебе, Татко, пред Свят Съд, спасени за вечен живот в рая заедно с Теб. Амин. Така, може да седнете, като си взимате дрехите, дайте да ги помажем. Взимайте си дрехите, но ги отварайте да ги помажем. За нашия брат Петър. Милост Господи, освободи го тази дух на немощ в името на Исус, когато бъде поставена тази дреха, напусти тялото му и ти там, където Бог ме определил. Амин. Спасибо на Царство Вечето и Дух, спасибо на Царство Вечето, спасибо на Царство Вечето. Господи, придържавай тези дрехи, които бъдат отвлечени. Изпълни да се силата на Твоята Бога. Амин. Господи, молите, спрости тези предмети, които бъдат поставени в цялото за те разпръсват и силите. Амин. Спасибо на Твоята Бога. Спасибо на Твоята Бога. Господи, помилуй, слава Тебе, моля Ти, когато бъде поставени върху телата, да се разпръснат по всички сили, на Тимето на Отца, Сина и Святия Дух. Господи, освети тази дреха, на Тимето на Отца, Сина и Святия Дух, да се помазваме съвършени и царени. Амин. Тимето на Отца, Сина и Святия Дух. Господи, освети този предмет, моля Те, освети сестра Дона, в Тимето на Отца, Сина и Святия Дух. Чакай да занесеш на петка. Да, да. Кажи лището да го изгори, защото е помазан. Лището да го изгори. Да, да. Така, ако има видение, откровение, да, тя ще. Заповядайте. Да. Само преди да почне брат Христо, за информация, молитвите за отделно за хората ще бъдат началото на службата, защото след службата, аз съм много и болен, кръстата не ме държат вече. Верно, че не съм колкото брат Димитър, но 83 години са. Където има сила 80, аз съм минал и тая граница. И тук седа 3-4 часа и след това вие се наредите за изцерение и нямам душа, и то нема сила. То нема сила за изцерение. Който иска да се молим за изцерението му, 2 часа да бъде тук. Добре, казвай, брат. Брат Петре, ще кажа каквото чувам. Моли се, дай мир на България. Да? Мира няма за нечестивите. Ами това е Божие Слово. Сега, Господ казва, ако има 10 души в Содом, ще го опази града. Аз се надявам да има 11 в София. Дай Боже. Да опази града, защото като дросне, тогава ще видим какво става. За Хилда и Йосиф, нека кука майката рибарска закачала нещо като перда и така като дърпа, ама не виждам кой дърпа и какво дърпа. Това е. Жена му му слага перде да не повярва. Той е евреин, тя е българка. А българката пречи на еврейна да повярва. Вирате ли какво става, колко голем грех прави тази жена?
ще гори във вечния огън това, че му... Моля те, изпрати Святия си Дух и долетя бял гълъб. Усетихте ли го идването на белия гълъб? Когато се молих, ела Душе Свята и изпрати Святия си Дух. Аз го усетих, вие да. Когато за изцеление, тогава почувствам. Добре. Така за Красимир е немил недрак в чужда страна. Оле, немил недрак, знаете кога немил и недрак е променена. За мир на всички българи по целия свят, букет цветя. Букет цветя. За това всички държави, за които се моли. За всички наши българи, мир Господ ще им даваме. А за мир в Йерусалим едно оръдие, обаче от тия старите, железните, тежките, с големите колела. Стои стабилно. Не. Но не гръмне. Не е гръмнал, стои сам. Само стои пак. Това е защита някаква. Защита. Така. За съблазнителите на малките и на всякакви други, един обесен човек. Които съблазняват християните и го отклоняват от верния път, от правия път, за да тръгнат по широкия път. Сега аз на Тони го казах, но трябва и сега да ви го кажа. Аз съм мой сън, че тая църква има още две помещения. И в тия помещения има две широки врати. Е толкова широки врати, нали, отворени са вратите, а едната, третата врата е с толкова тесна врата, но само в една порта, която е също толкова широка, но има толкова тесна вратичка. И аз виждам първата, втората, нали, ние се разбрахме, в първата беше брат Юрий, във втората говорихме във вторник, молихме си за тях и се разбрахме. Но третата врата забелязах, че другата страна, която е затворена, ламарините вътрешно са отвити винчетата и всеки момент може да се разклопа и да се разтвори и да стане широка. Каква е задачата и какво е предупреждението? Исус казва, влезте през тесната врата, защото ви казвам, че мнозина ще искат да влезат и не ще могат. Това слово чували ли сте? Да. Е минало по край ушите. Ще искат и не ще могат. И допълва. Широка е вратата и пространен е пътя, който води къде? Погибел. Погибел. Не разширявайте вратата. И така може, и така може. Не може. Не може. Каквото е казал Бог, това може. Нали? Господ е казал, какво да прави жената в църква? Вие кажете. И да мълчи. Ама така може. Ема не може. Господ е казал, жените покриват главите си, когато се молят и пророкуват. Но те казват, а може и да не си покриват. Ама не може. Не може. И още други неща има. Господ е казал, жената, която е неразположена, да не се явява пред лицето на Бога. Ама те казват, може, това е старата. Е, може и като казват, е може и вратата оп, се разширява и къде води? Погибел. Къде води? Погибел. Затова внимавайте с това може и онова може. Не може. Това, което казва Словото, това може, другото не може. Казвай на това. За атакуваните от различни демонични духове виждам военен оркестър, който свири тържествена музика. За тайните молитви силна светлина от силен светлинен източник, просто така от височина. Цялото помещение е бяло и се вижда силна като уменицентна светлина. За кого е това? Това е за тайните молитви. А тайните молитви са светлина пред Бога. Но
за тия психично болните. Тая тържествена музика означава, че ако продължаваме да се молиме, те ще бъдат развързани и освободени. Но нещо друго има. Отнасяйте се към тях с повече внимание. Не ги укорявайте. Не ги укорявайте, това не са те. За съжаление, и роднини, и родители укоряват психично болните. А те са много чувствителни. Много чувствителни. И някои от тях, понеже ги е срам, че дъщеря или сина им имат проблеми, крият заболяването и казват, той е натин, той трябва да работи, той. Но той не може, бе, той е вързан, бе, хора. Не може. Разберете го, детето ти има проблем. Няма защо да се срамуваме от това, че какво сме виновни, че на някой детето му е болно или си е паднал и си чупил крака. Това е същото, или се е препанал. Същото. Препанал се, отишъл на спиритичен сеанс, хоп! Дяволите са го фанали и той е вързан. Добре. Ами, на моя шеф беха завели сина му на ходжа и три дни след това си потруши крака. Ставата сменяваха, какво ли не, викам, как мога да го водите на ходжа. Викам, след това заведахте ли го на освещение да бъде очистен. И той с половина уста каза, че са го завели, ама дали са го завели, не знам. Християни! Християни, какво правите при ходжите? Какво правите? Искам да чуете това. Голяма част от ходжите се занимават с окултизъм. Искам да ви кажа един пример. В Самоков има една сестра Дона, не знам дали я знаеш, Дона в Конгрешанската църква, една едра жена. И тя харесала един мъж, когато е била момиче, който бил красив, висок, строен, много красив, и отишла при ходжата и му казала, ходжа, искам да направиш магия на този човек, че той да полудее по мене и да се ожени за мен. Той казал, добре, Чочо, ама трябва една жълтичка да ми донесеш. Добре, продава си тя какво има, купува една жълтица, носи на ходжата. И този мъж като тръгна по мене, преследваме, гониме, обичаме и се оженихме. Оженихме се, но дълго време нямаме деца. И аз вика пак при ходжа. Ходжа, аз се ожених за оня човек, благодаря ти, че ти се моли на Аллах, нали, и той помогна. Обаче сега вика нямаме деца. И ходжата казва, жълтичка, жълтичка и ще имате деца. И аз вика пак, събирам пари оттам, купувам жълтицата, носа му е, добра ли е? Добра е, Чоджум, и верно за бременна. Обаче родих психично болно дете, обладано дете от бесове. Обладано дете от бесове. И това дете порасна още от малко ни тормозеше и като започна да ни бие, и мене и баща му, бой, чупи! Е такова, чини вътре, чупи, не мога да се оправи. Караме психиатрията, поседи малко на пията, там си жеси и върни се отново. Стоянка се казваше дъщеря. Викам, какво станах с ходжата? Ами ходжата, вика, тръгнал да бяга в Турция, обаче тия митничарите го надушили и той носил една турбичка с жълтици. И той каза, да, не може да изнася жълтиците. Жълтици е собственост на Република България. И му прибрали жълтиците и ходжата патнал на границата и там умрал от инфаркт. Его резултата. Защо ви го казвам това? Защото се занимават с окултизъм. Ходжи се занимават с окултизъм. Казвам ми още нещо. Отиваме тук, влизаме с Димчо да вечераме в един ресторант и там един свещеник, който свещеник служи в Орландо си. Той попита, може ли да седнем при вас? Нали? Той, да, заповядайте. И Димчо му казва директно. Аз знам, че ти си магьосник.
аз знам, че ти си магиосник. И той казва, вярно е. Ама как свещеник може да бъдеш магиосник? Ние трябва да знаем, вика, номерата на магиосниците, за да ги разкриваме и изобличаваме. Трябва да знаем с кого се занимава. А Димчо е бил приятел на жена, на сестра, на паве, дъщеря му. И дъщеря му го е водила от тех и викала да виж какво прави баща. Крила от прилепи, такива крака от гарбари. Не знам какви боклуци там в къщата му, меси прави нещо, прави магия. И той каза, трябва да правя магия, трябва да знам как се прави магия. И аз му цитирам. И към челист 18 глава от Второзаконие, от 10 стих надолу, да се намира между вас такъв, такъв, нали, аз му цитирам. Гадател, врач, не знам, той ми слуша и каза. И ти приемам цитата, защото не е точен. Викам, е, сега ще ти го извадихме там библията и ще го приемам. Сега приемаш ли? Ама да не се намира в евреите такива, бе, в България може да има. И не се разбрахме. Той и то обладам. И сложи църквата в Орландица. И ходжата е сложил тук в Самоков. Разбирате ли? Изследвайте нещата. Знам, че има много искрени християни. Много искрени свещеници. Много искрени мюсюлмани. Много. Но има и свещеници, които са хитреци и са окултисти. Казвам го не да оплювам сега православната църква, защото обичам православната църква, обичам братата и сестрите в православната църква, обичам и свещениците, и владиците, и патриархите. Но Господ ми показа, че един патриарх си замина, защото на първа страница на Рождество Христово беше уводна статия Църковен вестник. И там пише с големи букви. Най-големия пророк на земята е другаря Ленин. Пред Бога ви го. Другаря Ленин. На първа страница и наскоро след това на Негово Светейшество блаженно почина, но Господ ми показва, че не е много блажен. Както и да е. Викат ме в квартал Христо Ботев да се молиме за едно болно дете. Мой съученик работи в телевизия. Отивам аз, заповядай брат Петре, седнахме на една масичка малка така, сидам аз на масата и в това време се звъни. Влиза един свещеник, който служише в Бутунец. И аз съм чул от сестра ми, от други сестри, че там е върволица при него. Той е, знае много работи, има дарба на пророчества и разкрива, не знам какво разкрива. И влиза с жена си два и презвитерата веднага, о, брат Петре, радвам се да се видиме. Искаш ли да знаеш какво мисли Господ за теб? Викам, разбира се, сестро, искам. Тогава вика, подай ръката си на мъжа ми и Господ ще каже чрез него какво Бог мисли за теб. Обаче, когато аз си подавах ръката, си помолих и казах, Господи, ако духът, който е в него да говори, слугата ти слуша. Но ако той дух не е от тебе, да млъкне и да не можеш да каже една дума. И ние си държиме ръцете, мина една минута, две, три, пет минути мълчание и жена му вика, айде бе, Христо, какво става бе? Не мога, защо? Не мога да кажа една дума. Ама защо бе? Защото той се е помолил. Духа знае, че съм се помолил и Господ казал, млък, млък. Това е свещеник, той мисля, че почина. Изредиха се в Бутунец цяла София жените да им каже какво Бог мисли за тях. И какво се оказва? Сядаме ли на трапезата и по едно време презвитерата казва,
Брат Петре, а ти знаеш ли, че в миналия си живот отец Христо е бил цар на България? А, викам, не знам. А ти в миналия си живот сигурно си била принцеса. Еми да, аз съм, как може цар да не се ожени за принцеса? Разбирате ли, човека вярва в прераждане. Има ли прераждане? Не. Няма. Защо? Защото така казва в евреите Святия Дух. На човека е дадено един, един, запомнете, път да умре и после съд. Няма прераждане. Това е. Оние, които вярват в прераждане, не вярват във възкресението. Или има прераждане, или възкресение. Така че ако имаме между вас такива, защото мили сестри, ходихме там на Рилския манастир, аз ги карам с боса и те по пътя ви. Брат Петре, може да ти задам един? Може, кажи сестри. Ама ти много ли си сигурен, че няма прераждане? Ма как може да ми задавате такива въпроси? Ма как ще вярваш прераждане? Ами има някакви такива данни, че едно дете е си познавало играчките, не знам какво преродило се. А, преродило се. Преродило се е друг път се е преродило. В него е влезнал дух някакъв, който ви баламосва, там и вие вярвате. Не може да има прераждане. Не може, не го вярвайте. А интелигенцията на България, там, прераждане. В оня живот и всички, особено сестрите, в миналия живот са били принцеси. Е как бе една небеса чистачка или да бъде такава работничка някаква или текстилна работничка, ами всичките са принцеси. До една. Господ да им е на помощ. Казвай на това. За Петър, късмултиплена склероза. Да. Значи на времето имаше едни метални колички, москвич, за малки 2-3 годишни дечица, които ги караха, се движиха с кормило, но с педали такива. Е такава количка виждам за него. Още маничко има, да не се гневи, къде е майка ми. Отзад. Още гняв има нещо в него, още не е простил нещо, нещо маничко има, което не е простил. Разберете ме, не простите ли и Господ не прощава. Не простиме ли ние и Господ не прощава. И за тебе виждам един джип Мерцедес, G-класа, ако знаеш кои са, но няма значение. Не? Сила, явно има сила. А, Мерцедес. Джип. Наистина трябва да ви кажа, че през цялото време усещах специално помазание и много голяма сила. Нали, и като говорех сила, и усещах сила, и чувствах върху мене си. Тези джипове могат да върват и извън пътя. Така че, това е. Нали, миналия път, като се знах долу, чувствах немощ, мола, само не имам сила. И затова ви казвам. Аз го казах много отдавна, но не го спазвам. И сестра Ваня ми направи забележка и вика, е нали щехте да го правите в началото? Сега какво стана? Пак стана накрая. Началото съм бодър и силен. И като се молиме, аз усещам помазание и сила. След 4 часа на вона, краката боча да ми се угъват. Изберете го. Въпреки, че Господ пак дава сила. На тия години, 91 година, 83 години, е какво да искаме? Какво? Еми, слава на Бога! Слава на Бога, че ни дава сила! Благодариме Му! Добре, брат Димитре, заповядай. Аз ти дам. Добър ден, слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Ще продължим нашите размишления. Посланието на апостол Павел към евреите, глава 12, от 25 стих до края.
внимавайте, за да не презрете тогава, който говори, защото ако онези не избегнаха наказанието, като презраха тогава, който говореше и предупреждаваше на земята, то колко повече не ще избегнем ние, ако пренебрегнем тогава, който предупреждава от небета, който, чийто глас разтърси тогава земята, а сега той се обеща, казвайки още веднъж, аз ще разтърся не само небето, не само земята, но и от небето. И така, още веднъж означава премахването на онези неща, които се клатят като направени неща, за да останат онези, които не се клатят. Затова понеже наследяваме царство, което не се клати, нека бъдем благодарни да служим Богу угодно, с благоговение и страхопочитание, защото нашият Бог е огън, който пояжда. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава, Отче Благи. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим, Отче Благи, разкривани словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, твоя възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Да умре заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание. Възнесе слава и царува до вести. Благодаря ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижи. И ти се молим, Отче Благи, да благословиш всеки един от нас според твоята благост, според твоята милост, според твоята благодат. И ти се молим да ни изпълниш с духът си, да ни ръководиш, да всичко това, което ни вършим, да бъде за прослава на твоята. Благослови домовете ни, благослови особено тези домове, Отче Благи, които са разделени помежду си. Имаме наши близки, роднини, синове, дъщери, майки, бащи, брати и сестри, които са далечи от тебе, а ни желаем да бъдат в твоя дом. А това е твоята воля, защото ти си изпратил възлюбения син да понесе грехът на всеки един грешник на целия свят. Но той трябва да даде с покаяние и вяра пред теб. И ти се молим да действаш с духа си в нашите домове, да придобиваш люди за твоето царство, за да се прослави Господ Исус Христос. Оставяме всичко в твоите ръце. Молим в името на твой възлюбен син, комуто да бъде слава вовеки. Амин. Седнете. Апостол Павел продължава своето увещание на вярващите в евреи, които са повярвали, и той провежда един пример от историята на техния живот, защото той казва, че ние сме пристъпили до хълма Сион при невидимата църква и при Исус Христос, който е посредникът на този нов завет,
но този посредник говори на нас и той ни предупреждава и предупреждава вършите. И трябва да внимаваме да не презрем този, който говори. Затова тези, които слушаха словото на Синайската планина, бяха отговорни за това, което Бог им говореше и казва. Някой, който престъпваше словото, понасеше наказание. И апостол Павел казва, как мислите вие сега? Господ Исус Христос ни говори, Той е последникът. Какво ще бъде последствието, ако ние презрем това, което Той говори? Защото наказанието на древните беше да се убива с камъни. Но тук вика нещо повече. Как ще избегнем това, казва наказание, ако презрем този, който говори? Кой говори? Исус. Исус говори. И затова апостолът казва, внимавайте на този, който говори. Той е посредникът в първата глава на посланието. Апостол казва, Бог предишни години е говорил нашите бащи чрез пророците, а сега говори чрез Сина. Сега говори чрез Сина. Това е, което Господ ни говори. Това е Словото. Какво ни говори Той? Да се покаем, да оставим греховете и да повярваме в благовестието. Да оставим грехът и да повярваме, да приемем благовестието. Какво е благовестието? Че Бог е изпратил Сина Си на този свят да бъде наш Спасител. Ако презрем благовестието, презираме този, който говори. А Христос казва какво? Покайте се и вярвайте в благовест. Ако го отхвърлиме, какво ще бъде? Еми ще си понесем наказанието. И точно за това ни предупреждава апостол. Внимавайте да не презрете този, който говори. И Христос ни предупреждава да внимаваме в това, което Той говори. Защо? Защото ние наследяваме Божието царство. Царство, което не се клати. Защото всичко в този свят ще бъде премахнато. Небето ще бъде премахнато. Ще имаме ново небе. Земята ще бъде обновена. Ще има нова земя. Това казва Христос. Това казва Словото. А ние сме наследници на това, което Бог ни е обещал, че премахне всичко и ще се създаде нещо ново. Това е новото царство, което е изчистено от грехът. Затова ще се премахне земята и небето, защото те са осквернени от грехът. В книгата на Йов казва, небесата не са чисти в очите му. Небесата, защото се е вършил тези неща, резултат от грехът и неверието. И всичко това ще бъде очистено. Това е наследството, което ни е завещано. Казва, наследяваме царство, което не се клати. И сега, какво да правим? Той ни съветва. Затова, понеже наследяваме, приеме царство, което не се клати, нека бъдем благодарни. И какво да правим? Да служим на Бога. Как? Богоугодно, с благоговение и страхопочитание. Преди на вечерята на Втората световна война, двама професори в Богословския факултет Соневски и Дюлгеров издадох един учебник за Богословския факултет. Догматично богословие. Това ще рече основните истини на вярата. И в предговора
доколкото си спомням, 20-та страница на учебникът, казвам, догматично определение на православието няма. Миналата година питах един брат, който беше записал богословие, богословие факултет, Софийски университет, и го попитах това, вика, и още няма, вика, верно е така, го пише в учебника. Е тогава, кой е православен? Няма догматично определение. Няма определение кой е православен. Въз основа на какво смяташ, че ти си православен, а пък аз не съм православен. Няма база. Така казват людите. Но аз казвам, че има определение. И то го казва, Господ го казва. Не аз. Той казва как да служим на Бог. Тук какво каже? Да служим богоугодно. Всичко това, което Бог иска да прави, той не го казва в Словото. А трябва ние да го прочетем, да го усвоим, да го прилагаме. И така. Първото определение, което Бог казва как да го служим, се намира в Второзаконие, 6 глава, 4 глава от 6 стих. И ни четем там. Какво казва Словото? Не аз какво казвам, какво Бог казва. И ни четем. Слушай, Израилю, когато започнах да разгледам книгата Второзаконие с младежите в църквата на групите разделени, викам, искам да отбележите цялата книга. Колко пъти Бог казва, слушай, Израилю. Слушай, Израилю. В няколко, много глави в Второзаконие е слушай, Израилю. Нашия Бог е един Бог. Нашия Бог е един Бог. Нашите богове са един Бог. Шма Израела, Елохейн, Адонай, Ехат Адонай. Това на еврейски. Те го взимат като израз на молитва. Нашите богове, Елохей Бог, той работи, говори като величество. Ние. Аз съм чел нареждане тук царските укази на времето и казва, ние Борис Трети, цар на България. Ама ние, не казва аз Борис Трети, ние Борис Трети. Бог така говори, ние боговете, Елохейн, сме един Бог, Адонай Ехар. И какво казвате, слушай, Израилю, нашият Бог е един Бог. И какво да правиш? Да говориш за Него, когато ходиш, когато се храниш, когато общуваш с своите люди, когато си на улицата, когато си на работата, да мислиш за Него. Да мислиш за Него. А какво ще рече това? Ами, твоят ум да бъде заед с Бога, не с нещо друго в този свят. Защото Бог иска ти да мислиш за Него, защото Той иска да ръководи твоите мисли. Да ръководи твоите мисли. Той. Но ти трябва да внимаваш в това, което Той казва. Слушай, Израилю, Бог е един Бог. И да говориш за Него, когато ходиш, когато с децата общуваш, с другите сукомши, да говориш за Бога. Да говориш за Него, да размишляваш за Него. Тоест, твоето време да бъде ангажирано с мислите за Бога. Какво е Той? Какво прави? Защо прави? Защо те е поставил в този свят? Защо живееш ти тук? Защо си на това място? Тези, които са около теб, трябва да знаят какво Бог действа чрез теб, какво Той мисли за теб и какво ти мислиш за другите. Слушай, Израилю,
нашият Бог е един Бог. И да мислиш постоянно за Него. През всичките дни на живота си. Когато ходиш, когато общуваш, когато се храниш, когато говориш с децата, когато общуваш с другите, да говориш за Бога. Това е което Бог иска от нас. Да говорим за Него, да общуваме с Него, за да може да ръководи нашата мисъл. А какво ще прави? Той говори Словото. Той говори Словото. Което трябва да размишляваме върху това Слово, защото това е което Бог е говорил. Той не е записано и той не е дадено. Четете ли Словото? А? Колко пъти на ден? А сутрин, като се събуде, знаеш какво казвам първо? Да се радва земята, да се весели небето. Господ царува. Господ царува. И ти си в общение с Него. Да се радва земята, да се весели небето. Това е тих от Божието слово. Господ царува. И какво ще стане? Той царува. Какво ще става? Царът царува. И ръководи абсолютно целия свят. А ти си вътре в този свят. Какво се... Чудиш се, какво ще стане, никвото ще да става, Господ царува. Той не е абдикирал, той е царът на този свят. Той не остава света, защото казва, че Сатана бива възпирана, Антихриста бива възпиран от действието на Святия Дух. Святия Дух не се е оттеглил, той ръководи в този свят. Той бди на църквата си, той действа в този свят. И Господ казва, това е Неговото угодно нещо, да размишляваме върху онова, което Той върши. Казва, да служим Богу угодно, както Той казва, не както казва този свети, или както казва он е пак патриарх или он е папа, а как Господ казва за нас. Казва, да размишляваме деня и нощта за Него. Това е Неговото заповед. И ето един втори стих, който е записан в Евангелието от Йоан, 4 глава, 24 стих. Христос разговаря с самарянката и какво е казва той? Вие казвате, че трябва да се покланяме в Ферастурим, а ние се покланяме на този хълм Харизин. Ти какво казваш? Да разбра, че той е пророк там. И Христос ти отговори. Иде час и сега е. Какво? Истинските поклонници на Отца, какво ще бъдат? Ще се покланят с дух и истина. Не ще го правят това или онова, не ще правят толкова метан или няма да правят, а ще се покланят с дух и истина. Не нещо ще принасят Него, а те ще се покланят с дух и истина. Какво значи? Моят дух отдава слава на Бога. Аз съм духът. И трябва да отдавам слава на Бога, да се покланям. Да, как да се покланям? Угодно, с благоговение и страхопочитание. Угодно, с благоговение и страхопочитание. Какво значи благоговение? Нашият речник Талковен казва дълбока почет и уважение. Това значи благоговение. И със страхопочитание. Тук трябва да се изповядаме. Ние не имаме страхопочитание към Бога. Ние го приеме като наш баща. И това е вярно. Ама понеже не слушаме бащите, може и Него да не го слушаме. Той е като баща. Ние не имаме почет към нашите родители. И той е наш баща, значи като Него. Като нашия баща и към Него ще се отпася. Значи Славото казва, с благоговение,
дълбоко почет, уважение и страхопочитание. Знаете ли какво се оплаква Бог от Израиля? Има една чудесна метафора, която използва пророк Исаия. Той е голям творец и неговите писания са повече в психотворна форма. Той е поет и те използват много метафори. Това е една метафора, която е ненадмината в цялата световна поезия. Няма е. Това е класическа форма. Дай ухо от земя, да чуй те небеса и дай ухо от земя. С две-три думи целият космос се заангажира. Слушай небе, слушай земя. Господ говори. И какво говори? Синове отхраних и възпитах, а те не ме почитат. Не ме почитат. Страхопочитание. С благоговение. Дока почет и уважение. Боговодно, както той иска. Не както аз, не както ти казах, а както той иска. Това е, което Бог писа от нас. Моята духовна същност, твоята дух, да размишава върху неговите дела. Да му давам почет. Да се страхувам от него. Не че ще ме накаже, ама той е свят. Иска да общува с мене, ама аз не съм свят. Моето сърце е зло. Твоето е ако добро, много добре. Словото казва, от сърцето на човека излизат нещата. От сърцето. А Господ обеща да промени сърцето ни. И трябва да го промени. Ама така както той иска, не както аз искам. А той иска да му давам почет, да му се покланям и постоянно да размишлявам върху него. И това е православие. Аз съм православен. Преди години имаш един, той може някой от неговите чели, неговите книги, Шафер, професор, той е святият Бог, там казва, той казва, че е православен евангелист. Понеже се старае да живее по Евангелието и е православен. Когато ние се стараем да вършим това, което Бог иска, ама както той го иска, ние сме православни. Защо Бог иска право да го славим? Не, че той ме казал по този начин, а както той иска. Разбрахме сега какво е православие. Това, което Бог иска да го правим, не е по задължение, а от благодарност. Защото нито светоста, нито любовта вървят по задължение. И Господ не ни задължава с нищо. Той казва, елате. Не казва, ще ви заставя да дойдете. Няма такова нищо. Не казва, ще ви принуди. Не. Елате. Елате. Ако искаш, отиваш. Ако не искаш, не отиваш. Искаш да вършиш зло, ама никой не те спира. Господ казва, че е злочо. Искаш да отидеш в ада, ама никой не те спира. Отивай. Искаш да съгрешаваш, ами съгрешаваш. Бог казва обаче, че си носиш последствия. Но никой не те спира. Искаш да бъдеш свят, никой не може да те принуди, никой не може да те задължи. Ти сам трябва да го изявиш. Е това е, което Бог дава. Любов, живот, свобода. Към всеки един човек. И така Господ ни прави наследници на своето царство, което не се клати. То няма да премине, няма да се развали, няма да увехтее. Псалмопевец казва, всичко ще увехтее, небето ще се свие като свитък, земята ще изследне, но твоите дни няма да свършат.
няма да увехте. Той е вечният и той е вечен Бог, ни приема при себе си. Заради Исус, не заради мен, не заради, заради Исус. Защо? Защото той ни обича. И това е любовта. Такъв какъвто си, Бог те обича. Казва, ела при мен. Ти се нуждаеш да бъдеш очистен от греха, ела при мен, ще те изчисти, ще ти измие и ще направи нов човек и ще вложи закона си в сърцето ти и ще направи да вършиш онова, което аз искам. Но ти ще го върши от сърце. Бог да ни благослови. Така че да се стараем да бъдем православни. Право да славим Бога, както Той иска. Амин. Баща Небесен, благодарим Ви за Словото, за тези истини, които Ти ни разкриваш чрез Него. И Ти се молим, Отче Боже, чрез Святия Дух, да внедряваш Словото си в сърцата ни и да сложиш тази жажда и това желание да изпълняваме всичко това, което Ти ни казваш в Словото си. Амин. Да наистина да бъдем наследници на това царство, което не се кати, но да служим богоугодно, с благоговение, страх, почитание. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят. Амин.